48. Вашингтон, окръг Колумбия, 6 юли 1330. Дърк Пит седеше на първата редица в залата за извънредни ситуации в Пентагона. Камерън Брингс от Анс водеше шоуто. Президентът не беше тук, но пък тук беше държавният секретар, висши военни от всички въоръжени сили и няколко членове на кабинета. Тук беше и вице-президентът на Съединените щати, бившият шеф на Дърк Пит, адмирал Джеймс Д. Сандекър. След странните събития в Сиера-Леоне през последните няколко дни и последвалите заплахи от президента им, Брингс беше приел възможността Сиера-Леоне да е замесена в отвличането на учените и в създаването на някакъв вид енергийно оръжие. Как иначе ще имат куража да заплашват света и Америка в частност? След няколко дни на сателитно търсене Брингс обяви, че е установил местоположението на това оръжие, като го наричаше явна и реална опасност. В предната част на залата имаше екран, който почти не отстъпваше по размери на някои билбордове, които бе виждал. На него се излъчваха изображения от сателита. В момента на екрана се виждаше част от крайбрежието на Сиера-Леоне, плитък залив, широк 15 км, който бе зона за добив на нефт, наречена четириъгълника заради разположението на четирите платформи. От по-широк ъгъл те изглеждаха като четири сиви точици. При по-близък план точиците добиваха формите на огромни крайбрежни петролни платформи. По екрана течеше и друга информация, числа и кодове, които Пит не разбираше. Дори по едно време се зачуди защо изобщо е тук. Намт съвсем бегло участваше в това търсене. Присъстващите имаха няколко минути да прегледат папките пред тях и Дърк отново проучи данните. Вниманието му бе привлечено от факта, че цялото поле и четирите платформи са собственост на правителството на Сиера-Леоне и винаги са били, за разлика от структурите, превзети преди няколко дни по време на национализацията. Друга червена лампичка светна в главата му при факта, че специалистът по добив на нефт, с когото ЦРУ бяха говорили, настояваше, че там, където правителството на Сиера-Леоне сондира, няма петрол. Това беше просто загуба на пари, които МВФ изливаше в тази страна. Като се добавеше и постоянното присъствие на строителните баржи и непрестанните доставки на оборудване дори след изграждането на платформите, вероятно там наистина се случваше нещо странно. Пит затвори папката и щом вдигна очи, видя, че Брингс и вице-президент Сандекър вървят към него. Спряха и поговориха с командващия флота, преди да продължат към мястото на Пит. Пит стана и се здрави с двамата мъже. Казах ви, че вашите хора отидоха да гонят вятъра, като търсят онзи наемник, рече Брингс. Пит се усмихна, а зелените му очи излъчваха единствено радост, въпреки желанието му да халоса Брингс право в устата. Много се надявам да сте прав, каза той. След всичко, през което мина, Остин може да си вземе почивка. Добре, каза уверено Брингс, мислим да му я осигурим. Той се оттегли и Сандекър се настани до Пит. Благодаря за поканата, каза Пит саркастично. Тук е като парти в басейн с акули и алигатори. Да не мислиш, че аз съм те поканил? Пошегува се Сандекър. Брингс те включи в списъка. Защо? Вероятно иска да злорадства. Рано му е още, отбеляза Пит. Сандекър се съгласи. Чух, че добре си го подредил онзи ден. Той си го просеше. Вице-президентът се изсмя и се облегна назад, като се вгледа в екрана. Сигурен съм. Пит бе благодарен за подкрепата на Сандекър. Знаеш ли, странно е да те видя без пура в устата, каза той. В тази зала не се пуши, отвърна Сандекър. А сега замълчи и може да научиш нещо. Отпред Камерън Брингс започваше презентацията си. След като обясни онова, което Дърк вече бе прочел в папката, той премина към подробностите. Ще се постарая да съм кратък. Всички знаем каква е ситуацията в Сиера-Леоне, но не знаехме доколко заплахите, които отправят, са съществени. Сега вече вярваме в това, като имаме предвид информацията, събрана от различни източници. Колкото и странно да звучи, Сиера-Леоне, една от най-бедните страни в света, притежава оръжие с невъобразима разрушителна сила. Брингс отиде до другата страна на залата, поговори малко с един свой асистент, който явно бе зачислен към щаба на АНС в Форт Мийд, Мериленд, откъдето идваха сателитните данни. След като вече бяхме приготвили папките с информация за вас, проведохме допълнителен сателитен оглед на четириъгълника. Видеото на екрана е в реално време.
Той погледна надолу и изчака асистентът да натисне няколко клавиша на компютърния терминал пред него, после взе дистанционното управление и посочи към екрана. С едно натискане на бутона цветовете се промениха. Изкуствени цветове отцветиха водата, земята и особености, които досега не се виждаха. Това е инфрачервено сканиране на района, каза Бринкс. Пит се вгледа в екрана, площта около всяка петролна платформа бе окъпана в червеникав цвят, който се издължаваше с прилива. Това беше някакво енергийно изтичане, което повишаваше температурата на водата около платформите и бавно бе носено от течението. Замърсяване беше първата му мисъл, изтичане на нефт или някакви дестилати, но после си спомни, че в региона няма нефт. Сондите изпомпват загрята вода, каза той. Бринкс кимна. Точно така, господин Пит. Всяка от тези платформи изхвърля загрята вода в Атлантика. Стотици хиляди кубични метра загрята до високи температури вода всеки ден. Има само една причина за това. Каквото и да правят, имат нужда от голямо охлаждане. Те генерират енергия, прошепна Пит на Сандекър, няколко секунди преди Бринкс да потвърди това. Въпросът е защо? Каза Бринкс. Отговорът е прост, за да използват масивен ускорител на частици, който са превърнали в оръжие. Бринкс натисна дистанционното и образът отново се промени, сега към тъмно-синьото, сивото и магентата на екрана се появи лилаво. Новият цвят минаваше на тънка ивица около четирите платформи, които всъщност бяха на километри една от друга, в гигантска примка. Други тънки ивици се разклоняваха от тази примка и се протягаха към океана. Една група отиваше на запад и северозапад, друга на север и североизток, а трета група от тези тънки лилави пипалца се отклоняваше към Африка. Тази примка обозначава подводна структура, която бе идентифицирана чрез комбинация от инфрачервено сканиране и проникващ под повърхността радар от шпионски самолет «Аврора». Примката е с диаметър 24 км, каза Бринкс, като използва лазерна показалка, за да опише обръча. И всяка от тези нефтени сонди е просто фасада за пред нас. Под тези структури има работещи електроцентрали, всяка с размерите на малък град. И какви са тези електроцентрали? Попита някой. Газотурбинни генератори, които се захранват от голям газопровод, за който твърдят, че е изграден специално за отвеждането на газ извън региона. Сега знаем, че всъщност е точно обратното. И къде отива всичката тази енергия? Попита някой. Използва се за свръхпроводимите електромагнити, които ускоряват частиците, каза Бринкс, и за масивната охладителна система, необходима да се поддържа работна температура. Бринкс се изправи и обясни. По наши изчисления тази система генерира и използва 20 пъти повече енергия, отколкото ЦЕРН използва за лак. Има само едно обяснение за подобни енергийни нужди. Това нещо е оръжие. То вероятно може да свали сателитите над Европа, Атлантическия океан и Африка. Може да заплаши корабоплаването в Атлантика, може би на стотици километри във всички посоки. Може да заплаши и търговското въздухоплаване в радиус от 500 км. Оръжието има обхват само 500 км, така ли? Попита Пит. Не, отвърна Бринкс. То вероятно може да нанесе щети в много по-голям обхват, вероятно дори до десетки хиляди километра, но стреля в права линия, като лазер. Лъчът не може да се извива по кривата на Земята като балистична ракета. В това имаше смисъл, ако не друго. Ами Кинджара Мару? Попита Пит. Този кораб не е бил близо до Сиера Леоне. Не, призна Бринкс, вероятно са имали производно оръжие на подводницата, която търсим. Но това е тактическо оръжие, дребна работа. Другото е стратегическо и заплашва целия регион. Ще се справим първо с него, после с подводницата. Бринкс се обърна към събралите се. Нашите препоръки са да нанесем един прецизен удар, преди Джема да е използвал оръжието срещу някого. Настъпи тишина. Всички бяха съгласни, особено след действията и заплахите на Джема Гарант срещу Съединените щати. А вашите препоръки за метода, господин Бринкс? Попита вице-президент Сандекър. Съветваме да се превземат платформите, господин вице-президент, каза Бринкс. Така ще прекъснем захранването. А без мощност ускорителят на частици ще е само един голям тунел с високотехнологично оборудване. Пит не харесваше самодоволния тон на Бринкс, но в случая беше съгласен с него.
Съществуваше заплаха, контролирана от лидер, който явно не беше съвсем с всичкия си. Една въздушна атака щеше да доведе до минимални разрушения и най-малко жертви. Технологията щеше да бъде запазена и проучена. Колкото и да му беше неприятно, трябваше да се съгласи с Бринкс. «Ще предам препоръките ви на президента», каза Сандекър и се изправи. Обикновено срещи като тази не траеха дълго. А дори и тази да продължеше, вице-президентът вече бе видял достатъчно. Но преди да си тръгне, на екрана в залата се случи нещо странно. Цветовете се разместиха за секунда, след това се сляха, сякаш някой смущаваше сигнала. Всички очи се извърнаха натам. Бринкс погледна помощника си. Какво става? Помощникът набираше нещо на лаптопа. После вдигна очи и поклати глава. След секунда по екрана мина бял проблясък и всичко потъмня. Последва бял шум, а накрая черен екран. Текст в долния десен ъгъл посочваше, че сигналът е изгубен. Бринкс изглеждаше объркан. Разбери какво стана с сигнала. Линията е чиста, каза помощникът. Сигналът минава, само че не носи никаква информация. Пит бе видял нещо странно на екрана, преди той да потъмнее. Съмняваше се, че някой друг го бе забелязал, тъй като вице-президентът вече излизаше. Когато Сандекър стана, всички се изправиха, включително и Пит, но без да откъсва очи от екрана. Това му позволи да види, че цифрата, която показваше топлинното излъчване от платформите, внезапно започна да се покачва. Стойностите се променяха бързо, като на въртящ се одометър. Над едно от пипалцата се появи нова област в червено и магента. Тя се видя само за секунда, но Пит беше доста сигурен какво означава. Някъде в Форт Мийд техниците вероятно също знаеха, просто бяха твърде смаяни, за да го потвърдят, преди да са проверили всяка друга възможност. Проблемът не е в компютъра, каза Пит. В сателита е. Всички се извърнаха към него. Така ли? Попита Бринкс. И от кога стана такъв експерт по дистанционната образна диагностика? Не съм, каза Пит. Но върни последните 5 секунди от записа. Ще видите енергийно изтичане точно преди изображението да изчезне. Те стреляха по сателита, Бринкс. С него е свършено. Бринкс погледна към асистента си. Опитваме се да възобновим връзката, каза той. Забрави, обади се Пит. Търсите мъртва птичка. Превключи на Кейхол Браво, каза Бринкс, имаше предвид поддържащия сателит, който се движеше в орбита под друг ъгъл и на друга височина. Асистентът направи последен отчаян опит и вдигна очи. Нямаше какво да каже. Два сателита ги няма, каза Сандекър. Това си е война. Всички в залата осъзнаваха това. Предполагам, че си доволен, каза Пит на Бринкс. Това доказва твоята теория. Джема Гарант е опасен, оръжието му функционира и той не се страхува да го използва. Дори аз съм съгласен с теб. Той трябва да бъде обезвреден. 49. Някъде в Атлантическия океан, 7 юли, Кърт Остин и Джо Завала се намираха в шумната кабина на руски транспортен самолет Ил-76, който летеше на 10 200 метра височина. Седяха на сгъваеми седалки точно зад пилотите. Носеха шлемове и авиаторски костюми и се взираха през предното стъкло в разкошния залез над Атлантика. След като напуснаха Сингапур, двамата прекараха няколко дни в събиране на оборудването, от което Кърт смяташе, че ще се нуждаят, за да се качат на борда на Оникс. Последното парче от пъзела беше самолет, способен да прелети океана, пилотиран от хора, които няма да задават въпроси. Наеха самолета в Танжер, чрез неясна верига от брокери, която започваше с един египтянин, приятел на Джо, който познаваше един грък, който пък имал добри контакти с някои хора в Марокко. И ако тази верига само до някъде тревожеше Кърт, старият самолет, с който летяха, го тревожеше доста повече. Машината се тресеше, тракаше и смърдеше, сякаш поне на десетина места изтича гориво. Пилотите удряха силно по старите аналогови уреди, за да проработят, по едно време бърникаха някакви бушони и говореха на английски с източноевропейски акцент по адрес на некадърните механици. До тук крилете не бяха паднали. Кърт предполагаше, че това си е малка победа. Докато се чудеше докъде ще им работи късметът, помощник пилотът се обърна към него. Викат ви по радиото, каза той. Превключете на втори канал. Кърт погледна към щифта до жака на шлема. Имаше надпис на кирилица и цифрите 1 и 2.
Той превключи на две. Тук е Кърт, каза в микрофона. Много си труден за откриване, Кърт, чу се гласът на Дърк Пит. Ако не беше голямата сметка, която си навъртял в НАМ за наемането на самолета, нямаше да успея да те проследя. О, да, измърмори Кърт. Мога да го обясня. Той потупа помощник пилота по рамото. Линията сигурна ли е? Пилотът кимна. Това е частен канал. Усмихна се и големият му мустак се изви в ъгълчетата на устата. Част от услугата. Кърт почти се засмя. Не беше свръх секретен канал, но пък щеше да свърши работа. Мисля, че попаднахме на нещо, каза той, като му се щеше да бе провел този разговор след потвърждаването на точно тази мисъл. Май открихме нашия човек. Къде? Попита Дърк. На кораб на сред Атлантика. Тогава защо летите? Кърт погледна към прозореца. Слънцето вече се скриваше зад хоризонта. Мигът на истината бе на 2 часа път. Това е единственият начин да се приближим достатъчно, обясни той. Корабът, на който смятаме, че се намира, е насред океана, не бърза за никъде. Проблемът е, че е на стотици километри от най-близкия търговски маршрут, в нищото, насред океана. Ако го приближим по вода, ще ни очистят, като наблягам върху думата очистят. Единствената ни надежда е да скочим от въздуха. Дърк мълчеше, вероятно оценяваше храбростта на своя подчинен. Сигурен съм, че имат радар, каза той накрая. Надявам се, че няма да прелетите над тях и да скочите. Не, сър. Добре, отвърна Дърк, очевидно схвана какво е намислил Кърт. Това обяснява втората покупка по сметката ти. Взел съм фактури за всичко, защити се Кърт, сякаш това имаше значение. Ще поговорим за това по-късно, каза Дърк. Работата е там, че няма да се наложи да скачате. Защо? Да кажем, че се потвърди, че основната цел се намира другаде, каза Дърк. За нещастие вече премерихме сили и изгубихме рунда. Брингс беше прав, вашият човек е просто наемник. Той е откарал заложниците и си е тръгнал. Има някакъв смисъл в откриването му, но не искам да рискувате живота си за това. Кърт обмисли думите му. Военните смятаха, че Андрас е наемник, и защо не? Той си беше такъв. Явно смятаха и че участието му във всичко това е приключило и е тръгнал на ваканция или на друга мисия. Може би щяха да го хванат по-късно, може би не, но ако Кърт разбираше добре думите на Дърк, явно Сиера Леоне финансира цялата тази лудост. Защо просто не го зарежете? Попита Дърк. Знаеш, че бих го направил, но нещо все още ме безпокои. Мишената ни не действа като наемник. По-скоро прилича на негов купон. Не знам какво трябва да означава това, но се кълна, че не знаем всичко. Погледна към Джо. Освен това господин Завала казва, че много неща около онзи танкер не пасват. Например, той е с 12 метра по-широк, отколкото повечето танкери с тази дължина, което му придава по-обемен вид, въпреки че е 360 метра дълъг. Освен това има странни издатини близо до носа, под предните котви и надстройка в центъра на палубата. Нямаме представа за какво е всичко това, но не ни харесва. Ако и на теб не ти харесва, бих го огледал по-отблизо. Спечелихте си правото да го направите, чу се гласът на Пит. Просто се уверете, че мотивите ви са правилни. Не се опитвам да стана герой, каза Кърт. Ако долу няма нищо интересно, ще скочим от борда, ще се излегнем в спасителната лодка и ще чакаме да ни изпратиш някоя блондинка, брюнетка или червено коска да ни спаси. Но ако по някакво стечение на обстоятелствата Джо се окажем прави, по-добре да го разберем сега, отколкото по-късно. Пит мълчеше. Добре, каза накрая той. Не се оставяйте да ви очистят, преди да съм имал възможност да ви покрещя за огромните сметки, които направихте. Кърт се засмя. Ще се опитаме. Пит се изключи и Кърт се вгледа в оранжевата топка на слънцето, която потъваше зад хоризонта. Истината се намираше на 1300 км от тях и се движеше бавно в мрака на нощта. 50. 2 часа по-късно, все още в стария самолет, Кърт и Джо се отправиха от кабината към главната секция на фюзелажа. Застанаха в една метална ниша, заобиколени от оборудване, малки контейнери и завързани каиши. Въпреки противопретоварващия костюм, ръкавиците, ботушите и шлемовете с шумозаглушители и кислородно подаване, Кърт мръзнеше от студа на 10 500 метра височина.
Усещаше всяко потрепване на самолета и чуваше единствено оглушителния вой на двигателите от 70-те. Такива бяха удобствата в товарния отсек на руския самолет. До него стоеше завала с ватенка, обшита с кожа, шлем и кислородна маска. Като че ли казваше нещо, но Кърт не разбираше думите. «Не приемам!» Изкрещя той. Джо притисна кислородната си маска и микрофона към лицето си и повтори мисълта си. «Казах, че сигурно си луд!» Кърт не отговори. Вече започваше да мисли, че Джо е прав. Като се държеше за един каиш, който висеше от рамката на самолета, като пътник в метрото. Обърна се към опашката. В задната част започна да се появява процеп. Товарната рампа се отваряше. Когато рампата се смъкна напълно, старият самолет се разтресе по-силно от всякога и вятърът нахлу в товарния отсек, замлати ги и заплаши да ги събори. Самолетът беше разхерметизиран преди 30-ина минути, затова нямаше вихър от излитащ въздух, но температурата постоянно падаше от малко над нулата, до доста под нея, а воят на двигателите скочи поне с 4 октави. Кърт се вгледа през зеещия отвор, към очакващия го мрак на нощното небе. Той дишаше от кислородна бутилка и носеше специално проектиран парашут. Имаше поне 200 парашутни скока зад гърба си, включително и 20 от големи височини, но сега щеше да направи нещо, което никога не бе опитвал и за което Джо непрестанно го съветваше да размисли. Беше се смял на неговия песимизъм, наричаше го майка Орлица, но сега, докато се взираше в нощта от задната част на самолета, вече не беше толкова сигурен. Пусна се от каиша и пристъпи предпазливо напред, към един предмет близо до отворената рампа. Приличаше на кръстоска между бобсле и фотонно торпедо от Стар Трек. Дизайнерите го наричаха едно пилотен тактически апарат за нахлуване. А хората, които бяха провели изпитанията, го наричаха експрес за лунатици. Това беше едноместен глайдър. Спуснат от височина 11 км, експресът за лунатици можеше да отведе своя пътник на еднопосочно пътуване с дължина 220 км, и то без да произведе шум, да остави следа или радарна сигнатура, тъй като всъщност бе направен от специална пластмаса, покрита с абсорбиращ радарните лъчи слой, който приличаше на мека гума. За да лети на него, пътникът трябваше първо да легне по корем, после да се хване за две дръжки, които приличаха на дръжките на велосипедно кормило. После навираше крака в нещо като ски апарати. Най-предната секция на устройството беше от прозрачен плексиглас с базисен дисплей, който стърчеше от него. Той даваше информация за скорост, височина, направление и скорост на спускане. Освен това предлагаше визуален индикатор на спускането, предназначен да помогне на пилота в коригирането на ъгъла и достигането на желаната дестинация. В този случай това означаваше танкер Onyx на 120 км от тук. Заради странната му позиция в океана, Onyx се бе оказал труден за достигане. Не само че беше далеч от най-близкия търговски маршрут, но и нямаше никакви въздушни коридори близо до него. Щеше да е подозрително да се прилети над кораба, дори на голяма височина, но пък имаше доста оживен въздушен маршрут на 190 км на юг, а на радар Ю-76 щеше да се появи само като още един пътнически самолет по магистралата в небесата. Кърт не можеше да си представи, че някой ще го сметне за подозрителен. Дори ако ги наблюдаваха, никаква система не бе в състояние да долови глайдера и неговия единствен пътник. Постановката бе съвсем проста на теория. На симулатора Кърт се бе чувствал като във видеоигра. Реалното изживяване обаче му се струваше малко по-страховито. «Хайде», каза той на Джо. «Вкарай ме в това нещо, преди да съм се отказал». Джо тръгна към глайдера. «Имаш ли представа колко неща могат да се объркат в твоя план?» «Не», отвърна Кърт. «И не искам да ми казваш». Самото излитане може да тръгне на зле, може да те подхване турбуленцията зад самолета, кислородът ти може да откаже, което означава, че ще припаднеш, преди дори да си стигнал до по-безопасна височина. Кърт вдигна очи. Какво ти казах току-що? Можеш да замръзнеш до смърт, продължи Джо, без да му обръща внимание. Може да не успееш да освободиш капака и да отвориш парашута. Краката ти може да се заклещят. Крилете може да не се отворят правилно. Кърт се качи на релсата и оттам на подобния на торпедо глайдър. Какво ти става? Попита той. Ти трябва да останеш тук. Не видя ли ръждата в основата на крилата?
Не видя ли дима, който блъвна от третия двигател, когато потеглихме? Не мога да повярвам, че тази птичка дори полетя. Всичко това е част от екстрите на Аерофлот, каза Джо. Не, че не предпочитам американски самолет, но мисля, че този е по-безопасен от това, което смяташ да направиш. Кърт искаше да възрази, но не можа. Всъщност бе сигурен в безопасността на самолета, нищо, че се тресеше, тракаше и виеше като банши. Но щом Джо държеше да го накара да се изпоти, щеше да му върне услугата. Не забравяй пилотите, каза той. Видях ги да обръщат няколко чашки саке камикадзе точно преди да полетим. Джо се засмя. Да, в твоя чест, амиго. Светна жълта лампичка. Една минута до мястото на скока. Кърт погледна краката си, лежаха плътно към глайдера и включи видеодисплея. Когато се инициализира, той вдигна палец към Джо, който затвори тънкия капак над него и парашута. След секунда светна жълта лампичка, после червена. 30 секунди. Джо се отдръпна от Кърт към пулта за изстрелване. След секунди Кърт чу как Джо отброява. Трес, дос, уно. И после с огромен ентусиазъм, вамонос, миамиго. Кърт усети тласък назад, когато конвейерната лента засили глайдера към задната част на товарния отсек. После бе запратен назад още по-силно и се озова във въздушната струя на самолета. След секунди зад глайдера се отвори малък парашут и убиването на скоростта удари Кърт също толкова здраво, както и политането от товарния отсек, но в обратната посока. Обезопасителните колани се врязаха в раменете му, когато той се плъзна напред. Ръцете му се огънаха и дланите му поеха остатъка от тежестта, а очите му сякаш щяха да изскочат от орбитите си. Това продължи цели 10 секунди. Щом тялото му се стабилизира, Кърт погледна дисплея. 400, извика той на себе си. А след секунди, 350. Глайдерът забави и започна да пада, устремен към водите на Централния Атлантически океан като огромен артилерийски снаряд или бомба. Накрая, когато скоростта падна под 210 възела, Кърт освободи парашута. Парашутът се отдели с отекващ звук, а снижаването премина от разтърсващо към плавно. Шлемът блокираше почти напълно воя на вятъра и клатенето спря. След миг, когато скоростта му достигна 190 възела, две здрави крила започнаха да се изпъват благодарение на задвижван от двигател винт. Това беше най-опасният момент от полета. Прототипите бяха изгубени точно защото крилата не се разпъваха равно и това караше глайдера да излезе от контрол и да се разпадне. Кърт имаше парашут, но не знаеше какво точно ще се случи с тялото му, ако глайдерът излезе от контрол и се разпадне във въздуха при скорост от 200 възела. Крилете се закрепиха на мястото си, като това оказа огромен натиск върху гърдите и стомаха на Кърт, защото глайдерът започна да се издига и се превърна от снаряд, летящ по нисходяща траектория, в летателен апарат, който набра височина и после се изравни. Щом отново имаше контрол, Кърт реши да изпробва крилете, за да е сигурен, че работят добре. Изви надясно, после наляво. После снижи глайдера и го изравни, като използва инерцията, за да се издигне. Всички системи работеха и въпреки опасността пред него и песимизма на Джо, Кърт не помнеше да се е чувствал такава одушевен. Това бе най-близкото до свободен птичи полет, което бе изпитвал през живота си. Малкият глайдер откликваше мигновено на докосването му и той установи, че може да го извива с тежестта на тялото си и да се накланя наляво или надясно, подобно на мотоциклетист. Около него цареше мрак, ако не се броеше смътната светлинка от дисплея и точиците на звездите. Докато маневрираше, на Кърт му се прииска да бе ден, за да се подсили усещането, но не можеше да достигне до Оникс по светло. Развлечението щеше да остане за друг път. Устреми се по курса, като нагласи наклона на глайдера. Беше на 8000 метра височина и се снижаваше с по 150 на минута, при скорост от 120 възела. Според информацията на дисплея до ниско ставаха 112 км. 51. Катерина Луская седеше на стол в малка каюта на долното ниво на жилищния блок на Оникс. Не знаеше кое време е, но като че ли беше вечер. Нямаше значение. Светлината в каютата без прозорци не се променяше. Катерина се опита да се протегне, но не можа. Ръцете и краката й бяха оковани. Бе получила съвсем малко храна и вода през последните 5 дни. Тя неуспешно се опитваше да заспи, когато вратата на каютата се отвори. Андрас влезе. Беше сам.
Идваше всеки ден, единственият ти посетител, и винаги носеше лоши новини. Другите учени били отведени в чужда страна и превърнати в роби. Тя бе останала, защото той я искал тук, но можел да си промени решението. Никой не я търсил. Казал на всички, че е мъртва. И така всеки ден. За сега не беше споменал какви са плановете му за нея, но от начина, по който я гледаше и почти му потичаха лигите, тя не се съмняваше, че ще е нещо ужасно. Обикновено го посрещаше в пълно мълчание и отказваше да отговаря на въпросите му. Предният ден бе завършил с плесница по лицето и лишаването й от бутилката вода, която бе получила. Сега гърлото й беше пресъхнало, а в устата й нямаше слюнка. Тя дори не знаеше дали е в състояние да говори. Андрас се изправи пред нея, носеше нова бутилка вода и я остави извън обсега й, както бе оставил ножа и ключа при кърт. Да не е време за свиждане. Попита тя дрезгаво. О, птичката в клетка най-сетне запя. Упорството и мълчанието не й бяха донесли нищо. Тя реши да бъде по-агресивна. Скоро ти ще си този в клетката. Ако някой не те убие, американците може да искат да те арестуват, но моята страна си има други методи за справяне с агресията. Обичаме да даваме уроци на хората. О, да. Съвсем наясно съм с това. Ти все още си мислиш, че имате голяма мощ. Ти си като дете с неадекватна оценка за себе си, напада, за да докаже силата си. Част от думите му беше истина. Това няма да те спаси, каза Катерина. Твоите хора убиха майор Комаров, а после ти отвлече мен. Те няма да имат друг избор, освен да те нарежат на парченца, каквото и да ми направиш. Той като че ли се трогна мъничко. Интересно, че използваш думата избор. Придърпа стол, завъртя го с облегалката напред и седна. Защото всички ние трябва да правим избори. Грабна бутилката с вода, отвори капачката и отпи. После пак я сложи на земята, извън нейния обсек. Наведе се към Катерина, опрял ръце на облегалката на стола, а лицето му беше неприятно близо. Твоят приятел Остин, например. Дадох му избор. Можеше да се спаси или да умре заедно с приятеля си. Предлагам същото на теб. Да живееш или да умреш с онези, които ще пострадат. Тя пак мълчеше, не знаеше какво има предвид, а и все още можеше да мисли само за водата. Освен това, добави той с широк жест, предлагам нещо и на твоята възгордяла сенация. Шанс да ми отмъстят. Или начин да възвърнат силата и предишния си престиж. Той извади сгъваем нож от някакъв скрит джоб и натисна бутончето отстрани. Острието се изстреля за секунда. Андрас го вдигна към лицето й. Бих те попитал каква съдба си избираш, но думите могат да са измамни. Да видим какво ще кажат действията ти. Грабна ръцете й, сряза въжето с ножа и отстъпи назад. Катерина изчака секунда-две, но жаждата й надделя. Тя посегна към водата с ясното съзнание, че той вече е пил от нея. Отпи и преглътна, макар да се притесняваше, че може да прихване нещо. Струваше й огромно усилие да не изпие бутилката до дъно. Вгледа се в Андрас, който не помръдваше, и посегна към ключа. Той пасна на оковите на краката й. Превъртя го и беше свободна. Пускаш ме да си ида. Попита Катерина. И къде ще идеш? Попита той. На хиляди километри сме от най-близката суша. Какво ще правиш? Ще плуваш до там? Ще откраднеш лодка и ще гребеш до Гибралтар? Засмя се. Разбира се, беше прав. Катерина нямаше къде да избяга. Давам ти избор, затворничка или гостенка, добави той. И какво трябва да направя, за да бъда гостенка? Попита тя с подозрение. Той огледа тялото и с възхищение. Имаш голямо самочувствие. Наистина си. Привлекателна, но ще се откажа от това удоволствие, защото има по-важни неща, които можеш да ми предложиш. Тя беше доволна да го чуе. Например. Този кораб не е танкер, както изглежда, каза той. Той е плаващо оръжие с невъобразима мощ. Може да унищожи балистични ракети в полет. Може да премахне цяла флотилия за секунди. Може да опустоши град, без да срути една сграда. Той тръгна към едно канапе, вдигна крака на него и продължи. Светът все още не знае за това, но скоро ще научи. А тогава ще искам да се свържеш с твоите началници в Русия, да им кажеш кой съм и да започнеш преговори за продажбата на това оръжие. Предлагам го за половин милиард долара в диаманти, оръжието на бъдещето. Тя присви очи. Не беше сигурна за какво говори той, но имаше смътна представа. И защо не се свържеш ти с тях?
Сигурно имаш необходимите познанства. О, да. И те ме познават. Но последния път им продадох нещо, което твоят приятел Остин изтръгна от ръцете им, преди да успеят да му се порадват. Страхувам се, че това е оставило лош вкус в устата им. Проблемът беше в тяхната некомпетентност, разбира се, и аз не възнамерявам да им предлагам обезщетение или извинение. От тогава не ми вярват така, както би трябвало. Той наистина се нуждаеше от помощта й. Вероятно не точно нуждаеше, а искаше помощта й. Ако наистина възнамеряваше да направи това, за което говореше, присъствието й със сигурност би улеснило продажбата. Но после какво? Тя нямаше желание да участва в търговия на оръжия и не можеше да е сигурна, че ще оцелее, след като сделката бъде сключена. Все пак трябваше да има начин да използва тази ситуация. Ако можеше да се движи свободно из кораба, това щеше да увеличи шансовете й. Значи очакваш да им се обадя, да им разкажа тази история и да поискам да изпратят цял камион диаманти в замяна на един стар танкер? Няма да ми повярват. Ти си експерт по иновативни форми за производство и пренос на енергия, каза той. Разбираш от физика на частиците. Сигурен съм, че щом погледнеш под капака, ще успееш да ги убедиш, че онова, с което разполагам, е истинско. Той се изправи, Катерина се надяваше на това. Нямаше представа какво ще последва, но трябваше първо да излезе от каютата. Ще ме разведеш из кораба. Попита тя. Ще ти покажа стоката, каза той и се усмихна. Те ще са много впечатлени от откритието на своя млад агент. А когато всичко приключи? Ти вървиш с кораба, каза той. Ще се върнеш с плячката в Мурманск като истински герой. Тя не вярваше и на една негова дума. Твърде хубаво беше, за да е истина. Но за сега не възнамеряваше да показва недоверието си. А твоите приятели африканците? Попита. Беше чула спора на яхтата и името Джема. Те няма ли да се ядосат? Той се ухили. По-умна си, отколкото предполагах. Защо според теб застрелях онзи мъж на яхтата и го оставих да се носи по водата? Защото ме е ядосал? Не. Защото той щеше да заведе американците до Джема. И вече го е направил. Американски самолетоносачи са тръгнали натам. Те ще се заемат с него, а аз ще направя моята демонстрация. След това той ще е твърде заед с варварите пред крепостните си стени, за да може да направи нещо друго, освен да ми помаха за сбогом. Тя грабна бутилката с водата и отпи. После заговори. Ще погледна и ако казваш истината, ще говоря с тях. И вероятно ще успея да изтъргувам тази вода за нещо по-приятно, например, вино. Съмняваше се, че той ще се хване на промяната в поведението й, но беше видяла как я гледа. Щеше да направи всичко по силите си да го извади от равновесие. 52. След 30 минути полет с глайдера Кърт приближаваше танкера. Малки зелени цифри на дисплея показваха, че скоростта му е 120 възела и всичко изглеждаше наред. Той дори виждаше танкера в далечината, осветен като паметник от бял мрамор в Черното море. След още 3 км Кърт освободи подобния на качулка капак, който Джо беше затворил. Капакът изхвърча зад него и плавният полет внезапно се превърна в доста по-диво изживяване, като да се носиш с бясна скорост по магистралата в открито Порше. Кърт забави до 90 възела и прелетя над кораба на километър височина. Тиха птица в черната нощ. Продължи напред още 800 метра и превключи на елементарния автопилот, който щеше да държи носа насочен надолу, а крилете – изравнени. Когато реши, че се е отдалечил достатъчно, освободи автоматите на краката и едновременно с това пусна дръжките. Беше буквално изсмукан от глайдера. В мига, в който започна да пада, разпъна парашута. Глайдерът щеше да прелети още около 8 км и да се разбие в океана. Дори с прибор за нощно виждане нямаше да успеят да го забележат, но ако някой гледаше нагоре, щеше да види как Кърт Остин се спуска от небесата. За да ограничи тази възможност, той беше облечен в черно, черен беше и парашутът му. На 600 метра височина той зави в широка дъга и се насочи към кораба. Имаше една минута. След 30 секунди беше на 400 метра от носа на кораба и на 270 метра над него, но започна да осъзнава един огромен недостатък в плана си. Сияещите светлини на кораба изглеждаха като благодат от голямо разстояние, защото улесняваха ориентацията, но Кърт внезапно разбра, че сега това може да се окаже катастрофално.
Сияещите кварцови лампи по боядисаната в бяло палуба бяха достатъчни да го ослепят. И нещо доста по-лошо, той щеше да бъде забелязан в мига, в който кацне като огромен прилип, който се спуска в осветен двор на средоживено вечерно парти. Щом осъзна грешката си, той дръпна силно въжетата на парашута, за да забави спускането. Понесе се надясно, към левия борт на кораба и продължи да пада. Виждаше само един начин да кацне на кораба, без да го забележат. Последната секция от главната палуба зад надстройката не беше осветена. Трябваше да измине 300 метра, да заобиколи зад кораба и да се надява, че ще запази достатъчно скорост, за да достигне до последните няколко метра от палубата. Изглеждаше почти невъзможно, но другият вариант бе да падне в океана и да се носи наоколо с часове с надеждата, че няма да привлече вниманието на гладни акули. Понесе се по край кораба на 120 метра височина и зави към борда. Имаше 20 секунди. Докато прелиташе над надстройката, видя някаква фигура на мостика, но не и вахтен моряк. Съмняваше се, че някой на осветения кораб може да го забележи. При това силно сияние едва ли бяха в състояние да видят нещо в мрака. Започна да завива. Турбуленция го подхвана и заплаши да свие парашута му. Той го изви и се спусна зад кораба. Под себе си видя края на палубата и кипящата бяла вода на килватера. Под килватера две 6-метрови витла се въртяха с стотина оборота в секунда като огромни блендери, които чакаха да го накълцат. Той се насочи напред, набра малко скорост и започна бързо спускане. Дръпна силно въжетата, но беше твърде късно. Вятърът, който се завихряше около кораба, го издуха назад. Кърт пропусна палубата и продължи да се спуска, право към бялата вода и гадната смърт. Опита да завие, но вятърът го обърна, засмука го напред като лист хартия, хванат от вихъра след преминаваща кола. Поривът на вятъра го понесе към края на кърмата. Кърт видя огромен бял надпис Оникс и после бе запратен към откритото пространство между главната палуба и палубата под нея. Ударът го разтърси и го изстреля напред, когато въжетата на парашута се закачиха за нещо около отвора. Кърт се приземи по гръб и почти веднага бе издърпан назад към перилата. Завихреният зад кораба въздух изпълни отново парашута, който се опитваше да го извлече от палубата. Назад, напред, назад. На Кърт му писна. Натисна механизма за освобождаване и парашутът полетя над водата. Изпърха и изчезна в мрака зад огромния кораб. Вече беше на борда. Въпреки риска и въпреки логиката, той се беше добрал до Оникс. Помисли си за дългия списък от предупреждения на Джо и се засмя. Нищо подобно не се случи, а Джо дори не бе споменал осветените палуби, силния вятър и опасността да бъде накълцан от витлата. Огледа се, за да види къде точно е кацнал. Тъмното открито пространство му напомни за кърмата на самолетоносач, огромно пространство между главната палуба и хангара. Няколко стълби се спускаха към водата. Имаше два люка, които изглеждаха здраво затворени, а вляво забеляза няколко овехтели стола и кофа, пълна с фасове. За щастие никой не бе седнал там да изпуши цигара. Беше почти сигурен, че не са го забелязали. Свали шлема и откачи кислородната бутилка. Замахна силно и ги запрати в нощта. Не се чу плисък. Вятърът и килватерът бяха твърде шумни. След като се освободи от ненужното, той тръгна към най-тъмния ъгъл на неосветения отвор и приклекна. Извади 9-мм барета от един страничен джоб и започна да завинтва заглушител на дулото. Сетивата му бяха напрегнати до крайност. Ослушваше се за движение. Не чуваше нищо, освен бученето на двигателите и жуженето на машините. Но преди да помръдне, дръжката на една от вратите се завъртя. Люкът се отвори и Кърт се втурна към мрака като паяк, който опитва да се скрие в цепнатина в бетона. От люка излязоха две фигури, осветени от светлината вътре, докато вратата не се затръшна след тях. Тръгнаха към перилата. Бих казал, че си впечатлена, чу се мъжки глас, беше Андрас. Кърт не вярваше на късмета си и стисна по-силно беретата. След това обаче се чу още един познат глас, женски глас. Гласът на Катерина. Не знам как твоите хора са създали подобно нещо, без светът да разбере, каза тя. Но ще призная, че е невероятно. Предполагам, че трябва да ти благодаря за обиколката, за храната и за виното. Сега вече разбираш защо твоите началници ще са заинтригувани, каза Андрас. Да, отвърна тя. Подозирам, че ще бъдат възхитени от това, което ще им кажа. Мислите на Кърт препускаха.
Определено не я обвиняваше, че използва всякакви методи, за да спечели доверието на похитителя си и да се спаси, но думите й намекваха за някаква по-голяма игра. Преди да кажат още нещо, на вратата се появи човек от екипажа. Търсят те по радиото, Андрас. От Фритаун. Спешно е. Време е да тръгваме, каза Андрас. Той поведе Катерина към вратата, пропусна я първа и я последва. Ивицата светлина се разшири, после се стесни и изчезна напълно, когато тежката стоманена врата се затръшна. Ако досега Кърт бе хранил някакви съмнения, сега вече беше сигурен. Руснаците едва ли щяха да се заинтересуват от някакъв си супертанкер. Явно на кораба имаше нещо повече, което говореше, че странните структури и аномалии вероятно имаха някакво предназначение. Той се изправи и тръгна към вратата, през която изчезнаха Андрас и Катерина. Завъртя тихо дръжката. Открехна леко вратата и погледна по коридора. Не се виждаше никой, отвори вратата по-широко и се плъзна вътре. 53. Гамей Траут стоеше до съпруга си в оперативния център на Тръкстън. Активността на борда на този и на други кораби от бойната група се бе повишила до трескаво темпо през последните няколко часа. Корабът беше готов за битка и не само той. Хеликоптери излитаха както от Тръкстън, така и от флагманския кораб в групата, самолетоносача Ейбрахам Линкълн. Малко по-късно Гамей чу и писъка на излитащи изтребители. Този звук не можеше да се сбърка, въпреки че Линкълн бе на 8 км от тях. До сега Спол не бяха информирани официално, но Гамей предполагаше, че са на път да открият онова, което търсеха. Капитанът на кораба, Кит Лауден, пристъпи напред. Беше среден на ръст, с къса сива коса и остър ястребов поглед. Бе 50-ина годишен и в добра форма. Сигурен съм, че сте наясно, започна той, че предприемаме удар срещу врага. Враг, който вече е унищожил два от нашите сателити с оръжие, подобно на ускорител на частици. Гамей си пое дълбоко дъх. В безопасност ли сме тук? Попита тя, като си спомни телата, които бе видяла на Кинджарамару, почернели и обгорели. Капитанът кимна. Според експертите от Пентагона това оръжие действа само по права линия. Това означава, че стреля подобно на лазер. За разлика от артилерийски снаряд или за разлика от балистична ракета с бойна глава, то не може да порази нищо отвъд кривата на Земята. Затова би трябвало да сме в безопасност на настоящата си позиция. Но ако кораб или самолет се подаде над хоризонта, нещата ще се променят. Капитанът започна да обяснява ситуацията, като им предаваше новините от Сиера Леоне, заплахите на Джема Гарант и планирания военен отговор. Докато говореше, той тръгна към един сензорен екран. На него се виждаше част от крайбрежието на Сиера Леоне, където се намираха оръжието и нефтените платформи. Извита линия минаваше през екрана и мигаше в червено. Това е хоризонтът, каза капитанът. Всичко, което мине отвъд тази линия, кораб, самолет или ракета, вероятно ще бъде унищожено за секунди. Гамей оглеждаше линията, която се извиваше в протежение на около 64 км. Мислех, че хоризонтът се простира на 25 км, каза тя. Капитанът се обърна към нея. Зависи къде сте. Това е една от причините всеки войник да се стреми към по-висока позиция, тя му позволява да вижда по-далеч. В този случай, госпожо Траут, зависи къде сте и от каква височина стрелят. Той докосна екрана и се появи снимка на една от нефтените платформи. Главната структура на тези платформи се издига на 100 метра над повърхността. Обръчът на ускорителя на частици е с диаметър 24 км. Изстрел от предната платформа или от предната част на обръча на ускорителя може да достигне много по-надалеч в океана, отколкото от най-близката до брега платформа. В допълнение височината им позволява да стрелят надолу към нас. Като стрелци от крепостна кула, каза Пол. Точно така, потвърди капитанът. Колкото по-високо сме, толкова по-отдалеч могат да ни оцелят. Например. Попита Пол. Имаме доста нисък профил за разрушител, каза Лауден. Но все пак се издигаме на 18 метра над повърхността. Те могат да ударят над стройката ни от 48 км, а радарната мачта – от 56 км. Ами самолетите? Попита Гамей. Те са изложени на същата опасност, каза капитанът. При излитането от палуба има известен вертикален компонент. Пилотите,
които срещнат проблеми, са обучени да се издигнат веднага, защото така е по-добре, отколкото да летят над палубата или над океана. Но тук това ще ги изложи на риск от директен огън. А за самолет, който лети високо, подобно на пътническите самолети, опасната зона се увеличава с 390 км и дори повече. Гамей си пое дълбоко дъх и погледна към Пол. Истината е, продължи капитанът, че до сега не сме имали работа с подобно нещо. Какви са възможностите ви? Попита Пол. Нормалната процедура е да ударим от въздуха, отвърна капитанът. Като започнем с самонасочващи се ракети. И Томахолк, и Харпун летят с скорост, по-ниска от тази на звука. Ф-18 развива до 2 маха, но на палубата не е така бърз. Обърна се към екрана и линията на хоризонта. Ускорител като този може да изстреля поток от частици, който се движи почти с скоростта на светлината. Това означава, че най-бързата ни ракета ще измине не повече от 60 см за времето, за което лъчът ще измине 80 км. В ума на Гамей просветна образ. Тя си спомни войниците от Първата световна война, които излизат от окопите в безсмислена атака срещу картечниците. Не беше експерт по военна история, но разбираше защо тогава е било такава касапница. Повечето от войниците при тези атаки са били покосявани, преди да изминат и 10 метра. Сегашната ситуация и напомняше на нещо подобно. Щом свръхзвуковите самолети и ракети са твърде бавни, за да атакуват подобно нещо, тогава какво ще правим? Попита тя. Капитанът посочи обръча на ускорителя. Те явно са решили да изградят тази система под повърхността, за да не бъде забелязана. Това обаче ги прави уязвими, могат да бъдат атакувани под водата, защото плътността на водата ще направи лъча от частици по-малко ефикасен. Имаме ли подводници наблизо? Попита Пол. Капитанът кимна. Всяка бойна група самолетоносачи си има по няколко невидими приятелчета. Ние имаме две бойни подводници клас Лос-Анджелис, Мемфис и Провиденс. Възнамеряваме да ги пуснем в действие. Мемфис е на 24 км от целта. Сонарите им улавят цял куп сигнали с сигнатура, подобна на записаната от вашия екип. Цял куп? Попита Гамей. Капитанът кимна. Те имат поне десетина малки подводници, които патрулират около зоната. Всички са с въоръжение, има дори по две торпеда във всяка, а това е голям проблем. Със сигурност две подводници клас Лос-Анджелис могат да се справят с тях, каза Пол. Можем да навлезем там и да се намесим, но нашите подводници са проектирани за лов на големи руски и китайски подводници в дълбоки води. Това оръжие е в плитки води до континенталния шелф. Дълбочината на четириъгълника е средно около 18 метра. На 3 км малко се увеличава и дори има нещо като каньон. Той посочи към тънка линия, която се разширяваше и се превръщаше в процеп в океанското дъно, отдалечавайки се от зоната на целта. Но ако изключим това дефиле, дълбочината не надвишава 60 метра цели 16 км. Това ограничава способността за маневриране на нашите подводници и дава предимство на врага. Капитанът се изправи и си пое дъх, свали си шапката, приглади късата си коса и пак сложи шапката на главата си. Част от работата на командващия е да не разполага частите си на незащитими позиции, както и да не ги изпраща на обречени мисии. Друга част е да знае кога трябва да наруши тези принципи. Ако тези хора могат да заплашат нашата родина, то ние нямаме избор, освен да поемем риска да ги обезвредим. Имам чувството, че ни казвате това по някаква причина, обади се Гамей. Капитанът кимна. Може да се нуждаем от помощта ви. Очите й се разшириха. От нашата помощ. Пол изглеждаше изненаден. Какво можем да направим за американския флот? Попита той. Можете да влезете дълбоко в онзи каньон с вашата малка подводница, той се простира на 1200 метра, и да се промъкнете към тях, без да ви забележат. Гамей щеше да припадне. Главата й се замая, стомахът й се сви. Пол заговори вместо нея. И защо не вкарате някоя от вашите подводници в каньона? Твърде тесен е. Близо до върха е просто процеп, широк е не повече от 6 метра. Дори на дълбокото има участъци, през които не би могла да мине голяма подводница. Пол погледна към Гамей. Тя трепереше и клатеше глава. Едва бе издържала да изслуша записа, те бяха само цивилни. Не мога да ви нареждам, каза Лауден. Но ви моля,
Никой от хората ми не може да управлява тази подводница, а дори да успеем да ги обучим бързо, ключът е вашата Рапунцел. Пол поклати глава. Той беше нейният любим, нейният защитник. Съжалявам, капитане. Сигурен съм, че разбирате през какво преминахме. Преди да се качим на борда, обещах на жена си, че няма да се излагаме на никакъв риск. Честно да ви призная, не си представях подобни обстоятелства и както казваше моят старец, не обещавай нещо, ако не можеш да го изпълниш. Капитанът изглеждаше разочарован. Разбирам защо ни молите за това, продължи Пол. Но няма да наруша обещанието си пред нея. Капитанът поедах, изглежда не му беше леко, но ги разбираше. Тогава ще информирам. Чакайте. Обади се Гамей. Капитанът погледна към нея. Колко души има в онези подводници? Попита тя. 261. 261 души, помисли си тя. Зачуди се колко от тях имат семейства. Съпруги, съпрузи или деца. Ако бяха готови да рискуват всичко, защо да не го направи и тя? Това беше и нейната родина. Погледна към Пол. Той кимна и се обърна към капитана. Какво трябва да направим? Докато ние се опитваме да привлечем огъня, започна капитанът, вие ще минете през процепа и ще освободите робота. Ще прикрепим към рамката му 110 кг силен експлозив. Ще я преведете до пръстена на ускорителя и ще потърсите слабо място, някъде, където се осигурява захранване или пък където тунелите се издигат към повърхността. Ще я вмъкнете там и ще включите детонатора. А после? Попита Гамей. Оттам поемаме ние, отвърна капитанът. Гамей си пое дълбоко дъх. Не можеше да си представи да се върне в подводница. От тази мисъл буквално й омекваха коленете. Но щеше да го направи, защото само двамата с Пол можеха да го свършат. 54. Насочил беретата пред себе си, Кърт Остин се промъкваше по тесния коридор, който след 12 метра свършваше с стълбища. Едното водеше нагоре, другото – надолу. Като погледна над перилата, видя докъде се простират и в двете посоки, беше доста път. Вероятно чак до върха на жилищния отсек и може би дори до покрива, където бяха антените и радарите. Цели 10 нива нагоре. А надолу? Може би до самото дъно на корпуса. Предположи, че Андрас и Катерина са тръгнали нагоре. Въпреки голямото си желание да открие Андрас, той погледна надолу. Каквото и да представляваше Оникс, Кърт нямаше да открие истината в каютите на кораба или на мостика. Тайната на кораба лежеше долу, където бяха резервуарите с гориво, помпите и всички машинари. След две нива той откри неизползвано помпено помещение. Промъкна се вътре. Танкери с размерите на Оникс имаха огромни помпени помещения. Кораб, който можеше да превозва милиона барела петрол, трябваше да може да ги натовари и разтовари бързо. Кърт бе прекарал известно време на танкери, чието помпени помещения бяха големи колкото машинните им отделения. Тук не беше по-различно, само дето. Той се приближи до главните тръби. По тях имаше слой с креш, който се бе разпрострял и по стената. Кърт почука по едната тръба с пръсти. Беше много студена. Със сигурност не изпомпваха петрол. Откри контролни пултове и компютърен екран. На него пишеше. Управлявана от мостика система. Прекъсване дане. Парола. Каквото и да ставаше тук, то се контролираше отгоре. Той не смееше да се намеси. Вероятно нямаше и да може, дори да опита, защото на мостика щяха да разберат за присъствието му. Тръгна обратно към вратата и залепи ухо върху студения метал. Чу само жуженето на двигател и генератори. Отвори я. Тръгна обратно към стълбището и заслиза още надолу. Реши да прескочи няколко нива и да стигне буквално до дъното на нещата. Мина още две нива. Внезапно чу някакво подрънкване, което го спря насред крачка. Погледна бързо над перилата и видя ръка на две нива отдолу, плъзгаше се по тях и се изкачваше. Чу гласове и бавни стъпки. Доколкото знам, той иска да развием пълна мощност и да я поддържаме, каза мъжки глас. Но дори няма друг кораб наблизо, отвърна втори глас. Ако питаш мен, каза първият, става нещо. Никога не сме били на пълна мощност досега. Кърт искаше да чуе още, но не можеше да чака тук. Тръгна към най-близката площадка и влезе през вратата, като я затвори бързо и тихо след себе си. На тази палуба шумът беше по-силен и Кърт установи, че е точно над машинното отделение.
Притисна се до стената, като не изпускаше от поглед вратата вдясно от него, както и коридора вляво. Стъпките продължиха към това ниво. Той чуваше, че мъжете още разговарят, но не можеше да различи думите. Почувства облекчение, когато стъпките завиха и продължиха нагоре. Тогава внезапно вратата се отвори и остана така. «Не казвай на никого», каза мъжът. Държеше вратата и явно говореше на другия, който бе продължил нагоре, но съм готов да се махна от този кораб още на първото пристанище. Мъжът на стълбите се засмя. Поне докато не ти свършат парите, нали? Кърт се бе втренчил във вратата. Мъжът стоеше на прага, с ръка на дръжката и с гръб към него, като продължаваше да говори с другия на стълбите. Кърт искаше той да се върне назад или да влезе в коридора. Само да не стои на прага. Като се смееше на шегата на приятеля си, мъжът се обърна, пристъпи в коридора и се озова точно пред дулото на заглушителя на беретата на Кърт. «Дори не мигай!» Прошепна Кърт и му махна да се приближи. Мъжът беше бял, слаб, явно от Средиземноморието. Косата му бе къса и къдрава, лицето загоряло и осеяно с бръчки от слънцето, но надали имаше повече от 35 години. Мъжът изпълни заповедта и затвори вратата зад гърба си. «Кой си ти?» Попита той. «Гремлин», отвърна Кърт. «Не си ли виждал гремлини?» «Какъв гремлин?» «Ами такъв, промъкваме се наоколо и прецакваме нещата. Определено създаваме неприятности». Мъжът преглътна нервно. «Ще ме убиеш ли?» «Не, стига да не ме принудиш», отвърна Кърт. «Хайде!» Кимна надолу по коридора. «Нека си намерим спокойно местенце». Мъжът мина пред него и тръгна бавно. Не правеше резки движения, но Кърт знаеше, че това ще се промени скоро. В края на коридора имаше друга врата. «Отвори я!» Нареди Кърт. Мъжът изпълни нареждането и влезе вътре. Кърт го последва и спря. Стоеше в огромно помещение, таванът бе висок поне 12 метра. От паропроводите се излъчваше жега и Кърт усети как влагата се пропива в тялото му. Странно хармонично жужене се носеше от няколко генератора, които вибрираха в ниска октава. Големи бели тръби минаваха в една посока, пресечени от сини, които съдържаха електрически кабели. Сините тръби продължаваха по едно мостче, което се извиваше нагоре и около бледо-зелена цилиндрична структура на три нива, издигаща се в центъра на помещението. Кърт тръгна натам, като буташе мъжа пред себе си. От едната страна на огромния зелен цилиндър имаше надпис, цифра и дума на руски, акула, която потвърди страховете му. «Това ли е реакторът?» Попита той. Мъжът кимна. Сякаш за да потвърдят факта, надписи на английски, френски и испански носеха международния триъгълен символ за радиоактивност. Кърт надзърна по край огромната структура и видя още една такава, на 60 метра от първата. Липсващият тайфун, прошепна той на себе си. Всички доказателства сочеха, че някой е купил подводницата и я е накарал да изчезне. Сега излизаше, че Кърт е прав в подозренията си, макар да не знаеше каква е целта. Подводницата наистина бе изчезнала и Андрас, или който и да бе неговият съучастник, бяха новите и собственици, но очевидно се интересуваха по-скоро от реакторите, а не от корпуса. Защо, зачуди се Кърт. Какво, за Бога, ще прави един петролен танкер, който развива само 7 възела, с 2 ядрени реактора? Беше усетил дим от дизелово гориво, което означаваше, че не използват реакторите за задвижване, тогава за какво? За какво са ви? Попита той. Не знам, отвърна мъжът. Кърт го удари по лицето с цевта и насочи пистолета към окото му. Не ме лъжи. За ускорителя, призна мъжът. За ускорител на частици. Тук на кораба? Мъжът мълчеше. Казвай. Настоя Кърт, като свали предпазителя на беретата. Чух да говориш с приятеля си, че някой искал пълна мощност. Затова дойде на това ниво. Но като гледам как си облечен, сигурно си инженер, а не матрос. Знаеш какво става тук. Или ще ми кажеш, или ще отнесеш тайната в гроба. Мъжът се взираше в пистолета. Облиза устните си и заговори. Използват реакторите, за да захранват ускорителя. Енергията се провежда до предната част на кораба. Може да порази кораб. Може да направи много повече, каза Кърт. Видях тела на мъже, които са се сварили живи, а мозъците им са се изпържили от вашата малка играчка. Аз само поддържам реакторите, оправда се мъжът. Голямо извинение. Накъде се беше запътил?
към контролната зала. Заведи ме там. Нареди Кърт. Мъжът погледна към пистолета в ръката на Кърт и кимна. Тръгна по мостчето и започна да се изкачва. Кърт го последва. 55. В горния си край мостчето извиваше в страни от реактора. Там имаше малък закрит участък с стоманени стени и стъклени прозорци, от които се виждаше цялата инсталация. Инженерът стисна дръжката и отвори вратата. Кърт го избута вътре и се промъкна след него. Вътре имаше двама облечени в бяло мъже, които гледаха екрана на монитор. Единият носеше гащеризон и приличаше на инженер, другият сигурно беше техник, ако се съдеше по дрехите му. Кърт нареди и тримата до отсрещната стена. Сега въпросът бе какво да прави. Изви се към екрана, който гледаха мъжете. На него имаше страничен изглед на кораба. Това схема ли е? Попита той. Единият от техниците кимна. Мрежата на захранването. Кърт разгледа схемата по-отблизо. Имаше цветни икони с различен текст до тях. До един жълт участък пишеше основна електрическа. Той предположи, че това е стандартната електрическа система на кораба. Синя икона бе обозначена като високо напрежение. Нейните линии минаваха към дъното на кораба, после описваха обръч, издигаха се към носа и се връщаха до секция в средата на кораба. Ако се съдеше по снимките, които бяха видели Джо, той предположи, че издигащите се секции съвпадат с странните издатини, които Джо бе забелязал близо до котвите и странната част в центъра на кораба. Това ли е схемата на ускорителя? Попита той. Мъжете кимнаха в перфектен синхрон. Обикаля целия кораб и стига близо до носа, каза инженерът. Разбира се, промърмори Кърт. Не можеше да повярва как не се е сетил по-рано. Оникс е бил в Сиера Леоне, когато Яндрас бе забелязан там, и Кърт знаеше, че по това време и триевобариевият меден оксид е бил натоварен на Кинджара Мару, но така и не бе успял да се сети, че оръжието, изпържило кораба, се намира именно на Оникс. Сега това му изглеждаше очевидно, но нещо го смущаваше. Къде е бил Оникс сутринта, когато Арго бе забелязал товарния кораб? Бяха претърсили доста добре региона след бягството на Андрас и мнимата му смърт. Не бяха видели нищо, нито бяха засекли нещо на радара. Това означаваше, че все пак разполагат с подводница. Кърт предположи, че Андрас и хората му са скочили от моторницата точно преди експлозията. Предположи и че са плували до малка подводница, вероятно на 6-7 метра под повърхността, и са влезли през някакъв люк. Междувременно той и останалите на Арго бяха заблудени от експлозията. Но ако тайфунът лежеше някъде изкормен, какво използваха тези типове? Имате ли подводница? Попита той. Техникът кимна. Тук има три. А има ли достатъчно голяма, за да пренася товар? Автобусът, каза инженерът. Дълга е 33 метра, с много празно пространство. Стига да не е напълнена с триевобариев меден оксид, помисли си Кърт. Ако беше прав, Оникс бе изпържил Кинджара Мару и бе продължил по пътя си. Андрас сигурно беше свалил триевобариевия меден оксид от кораба през нощта, беше го натоварил на автобуса и бе изпратил подводницата към Оникс, някъде далеч отвъд хоризонта. Но не бе успял да потопи кораба достатъчно бързо и това бе позволило на Кърт да забележи дима на сутринта. Все пак оставаше още един важен въпрос. Оникс ли беше корабът убиец и защо Андрас искаше реакторите да работят на пълна мощност? Ако Кърт бе чул правилно, наблизо нямаше кораб за изпържване. Той почука по екрана, за да увеличи изображението. Погледът му попадна на огромно скупчване на линии, оказващи високо напрежение, в самия център на кораба, където трябваше да се намират резервуарите, ако Оникс беше истински петролен танкер. Какво е това? Попита той, като посочи централната секция на кораба. Каква е тази плетеница тук? Мъжете се поколебаха. Хайде! Сопна се той и вдигна пистолета. Нямам цял ден. Това е опорната точка, каза инженерът накрая. И какво прави тя? Инженерът посегна и почука по екрана, като увеличи тази област. Кърт се вгледа по-внимателно в изображението и това го направи уязвим. Осъзна го твърде късно. Инженерът се хвърли към него и го сграбчи с две ръце за ръката, която стискаше оръжието. Кърт се освободи, заби лакът в корема на мъжа и го удари в лицето. Друг от мъжете беше сграбчил някакъв гаечен ключ от пода и замахна към главата на Кърт, който едва успя да избегне удара.
Той натисна бързо два пъти спусъка на беретата, която изплюка шумите си право в гърдите на мъжа. Гърмежи не се чуха заради заглушителя. Мъжът падна по гръб и се сви на пода, а ключът изтрещя силно. Кърт извъртя пистолета надясно, но беше твърде късно. Техникът бе натиснал някакъв алармен бутон. В миг зави аларма и замигаха светлини. Кърт заби пистолета в лицето на мъжа, но размисли. Доколкото знаеше, той беше единственият човек на кораба, който бе в състояние да изключи реактора. Нямаше много време, затова удари мъжа в слънчевия сплит и той се свлече. После Кърт се обърна, излезе от кабината и хукна по мостчето. Стъпките му отекваха по метала достатъчно силно, за да бъдат чути въпреки жуженето на генераторите, но нямаше време да се промъква тихо. Когато стигна до средата на стълбата, прозвуча изстрел. Видя как куршумът рикошира, после забеляза група мъже до вратата, през която бе влязъл в помещението. Отвърна на стрелбата и ги принуди да търсят прикритие. Скочи през перилата и се затича. Подмина реакторите и се отправи към вътрешността на кораба. Стигна до някаква врата, сграбчи дръжката и я отвори с замах. За негова изненада голъхна студен въздух. Озова се под огромна дентела от преплетени лостове, които се извиваха така, че му напомняха на купчи на градински столове или на огромна катерушка, която още не е сглобена. По всеки от лостовете имаше стотици сиви блокчета. Проводници на високо напрежение и мрежа от покрити с скреш тръби и маркучи минаваха между блокчетата. Цялото отделение беше с размерите на малък стадион, бе на 10 нива и с дължина 120 метра, простираше се от единия до другия край на кораба. Докато тичаше по металния пот, Кърт забеляза огромни хидравлични бутела, свързани с една извита част от конструкцията. Предположи, че това е опорната точка. Каквото и да представлява тя. Инсталацията изглеждаше така, сякаш може да бъде отворена и разпъната като огромно ветрило. Диаграмата на стената, предупреждаваща екипажа да не доближава структурата, като че ли показваше същото. Той бе предполагал, че ускорителят на частици, който минава през корпуса и излиза близо до предната част, е оръжието на кораба. Тогава за какво беше това чудо тук? Каквото и да беше, явно според инженерите бе по-важно от ускорителя и това го разтревожи. Преди да успее да научи повече, той чу стъпки и отварянето на врата далеч в огромното помещение. Осъзна, че е обграден. Погледна нагоре. На 9 метра над него се виждаше метален мост. Кърт внимателно се покатери по хидравличния актуатор звезда и се издърпа върху инсталацията. Беше като да се катериш по най-голямата в света шведска стена. Почти бе стигнал до мостчето, когато докосна една от охлаждащите тръби. Отдръпна ръката си светкавично и някак успя да запази равновесие и да не изпсува, въпреки болката. Стисна зъби и погледна ръката си. Кожата се бе надигнала като изгорена, но той знаеше, че е по-скоро замразена. Звезда актуаторът, най-просто казано е задвижващ механизъм, който преобразува ротацията в транслация. Б. П. Р. Погледна към тръбата. Под леда едва прозираше надпис «Лейн 2». Означението на течния азот. От наученото до сега знаеше, че свръхпроводимите магнити трябва да бъдат охладени до изключително ниски температури, за да се активират свойствата им. Предположи, че изолацията на тръбата е с температура от минус 56 градуса, а течността вътре вероятно бе компресирана и охладена до невероятните 196 градуса под нулата. Започна да се изкачва. Не докосвай тръбите, мърмореше си под нос, сякаш изгорената кожа не бе достатъчно напомняне. Когато стигна до мостчето, видя мъжете, които го преследваха. Трима приближаваха от едната страна, а още петима – от другата, като се разпръскваха из помещението. Кърт тръгна по мостчето възможно най-тихо. Замря за секунда и продължи. Беше много тих, но вибрациите от движението му накараха парче скреж да се откъсне от долната част на мостчето. То падна като ледена висулка и се пръсна на пода с трясъка на струшено стъкло. Горе е. Извика някой. Кърт се затича. Чу изстрел, после – нищо. Ако можеше да погледне назад, щеше да види как водачът на преследвачите сграбчи стрелеца и едва не го удуши, задето беше стрелял в тази зала. Но Кърт не погледна назад. Той тичаше към вратата в другия край на огромното помещение. Изхвърча през нея и я затвори след себе си. Продължи да тича, като отчаяно търсеше къде да се скрие и начин да изпрати съобщение.
Нещо щеше да се случи, този кораб щеше да предприеме някакви действия, а каквито и да бяха те, светът със сигурност нямаше да ги хареса. 56. Москва, Русия. Плешивият от правителството, старши служител от ФСБ, царуваше в стая без прозорци на Лубянка, в огромната монолитна сграда, щаб на Руската федерална служба за безопасност. При него бяха няколко членове на Политбюро и представители на руските военноморски сили, както и генерал от Червената армия. Той тъкмо бе приключил с изслушването на радиосъобщението от Катерина Луская, която твърдеше, че е на борда на кораб с мъж на име Андрас. Той искал да им продаде супероръжие, с което ще изпреварят с години американците и китайците. След като изслуша обяснението, един от политиците не успя да сдържи смеха си. Странно, че не сме чували за такова оръжие досега, каза той, а тъкмо най-неопитният ви агент го открива. Тя е била пленена от Андрас, каза плешивият. За щастие я е задържал при себе си. Именно той отправя предложението. Стари познати сме. Но не добри, отбеляза генералът. Да, така е, призна плешивият. И той иска невъобразима сума, каза членът на Политбюро. Плешивият махна към него. Разбира се, не можем да платим толкова. Вероятно 10%, но само ако се вземе такова решение. Вашият агент говореше под принуда, каза генералът. Да, отвърна плешивият. Тя бе използвала кодова дума, която означаваше, че е задържана против волята си. Но пък бе използвала по-меката от двете кодови думи, което означаваше, че може да се справя с ситуацията. Той бе доста впечатлен от младата бивша олимпийка. Единственият представител на флота в стаята заговори. Ще е хубаво да огледаме този кораб. Ако се окаже, че представлява интерес, ще започнем преговори. Ако излезе, че е лъжа, просто ще отпишем госпожица Луская. Плешивият присви очи. Тези младоци нищо не разбираха и това го притесняваше. Всички вие пропускате нещо много важно. Според Андрас те ще демонстрират оръжието срещу американската столица след по-малко от 30 минути. Това обезсмисля въпроса за кораба. Сега трябва да решим дали да информираме американците. Всички мълчаха, никой не искаше да заговори. Много деликатна ситуация, каза плешивият. Ако заплахата се окаже истинска и се разбере, че сме знаели предварително. Нямаше нужда да довършва. Какво препоръчвате? Попита членът на Политбюро. Плешивият започна да чупи ръце. Всичките му инстинкти подсказваха, че това е проблем на американците. До известна степен дори не би възразил да види как това бедствие сполита стария им враг. Но последствията можеха да бъдат огромни и нямаше как да пренебрегне това. Информирайте американците за заплахата, каза накрая. Не им казвайте за кораба и се погрижете да забравите този разговор. После огледа всички в стаята. Те бяха хора с власт, но се страхуваха от него, и така трябваше. Какво ще правят после, си е тяхна работа, добави той. А корабът? Ако се появи възможност, отвърна плешивият, ще се възползваме от нея. Може да платим, може да направим бартер. Ще обмислим това по-късно. На 8000 км оттам, насред Атлантика, Андрас стоеше над Катерина, която бе още до радиоконзолата. Най-накрая дойде обаждане. Беше плешивият. Кажи на Андрас, че този път не искаме повредена стока, каза той. Тя погледна нагоре. Каквото и да означаваше това, Андрас го разбра и кимна. Той разбра, каза тя, като натисна бутона за предаване. Да, отвърна плешивият. Добра работа, госпожице Луская. Ще очакваме завръщането ви. Катерина не смяташе, че е направила кой знае какво. Бе отстъпила пред този човек, който я отвлече, заплашва я, изби останалите, включително майор Комаров и Кърт, който се бе опитал да я спаси точно от тази участ. А сега тя участваше в нещо, което щеше да отнеме безброй животи в неговата страна. Не виждаше обаче начин да ги спре. Внезапно прозвуча сирена. Андрас се сепна, а вратата се отвори след секунди. Какво става, по дяволите? Попита той. Пред него стоеше останал без дъх матрос. Проблем в отделението с реактора. Изтичане. Не, натрапник. Андрас се засмя. Натрапник ли? Сигурен ли си? Ние сме на 1900 км от най-близката суша. Знам, каза мъжът. Не мога да кажа как е станало. Към нас не е приближавал кораб или лодка.
Сонарът не е засичал подводен съд. Може да е се е качил тайно на пристанището, предположи накрая морякът. Малко вероятно, каза уверено Андрас. По-вероятно е някой да се е напил и да е направил голяма грешка. Катерина чуваше гнева в гласа му. Не искаше да е на мястото на онзи от екипажа, който бе направил тази голяма грешка. Всички от екипажа са на лице, каза мъжът. Един от инженерите е мъртъв, друг е пребит от американски командос с прошарена коса. Лицето на Катерина засия. С прошарена коса ли? Попита Андрас и се напрегна. Матросът кимна. Остин? Прошепна Андрас. Катерина се надяваше да е прав. Не можеше да си представи как е възможно, но се молеше да е истина. Андрас видя това. О, очите ти се изпълниха с надежда, каза той саркастично. Какъв агент си, щом всичко ти е изписано на лицето? Не съм агент, каза тя. Точно така, отвърна той с презрение. Сега го търсим, прекъсна ги матросът. Но той изтича през отделението на опорната точка и изчезна. Това е кораб, отбеляза Андрас. Има много места, където да се скрие. Продължавайте да търсите. Ще бъда на мостика. Сложете пазачи на всички изходи от опорната точка и близо до реакторите. Стреляйте по всеки, който се приближи. Матросът кимна, а Андрас си погледна часовника. Имаме 19 минути. Задръжте го толкова в залата с опорната точка, после ще го хвана лично. Матросът излезе. Андрас сграбчи Катерина за китката и я повлече към коридора. Подминаха две врати и той отвори каютата й, блъсна я на стола и пак я завърза. Първо ръцете, зад облегалката на стола, после и краката. Надявах се да се забавлявам повече с теб, каза той, но това ще почака. Не се тревожи, вече не е нужно да се преструваш на заинтересована. Не ми пука. След това изскочи навън, затръшна вратата и я заключи. Ако имаше подходящ момент за бягство, той беше сега. Тя задърпа ръце, заизвива се и отчаяно се опитваше да се изплъзне от въжетата, но те само се затягаха. Катерина огледа каютата. Нямаше нищо остро, нито ножове, нито нож за писма, нито ножици. Но това не означаваше, че трябва да се предаде. Тя разклати стола напред-назад, докато не го събори. Сега беше на пода и започна да се влачи като червей с камък на гърба и постигна горе-долу същия напредък. Накрая се насочи към едно малко бюро. На него имаше две винени чаши и бутилката, която бе изпила заедно с Андрас, докато и двамата се надяваха главата на другия да се замае. Като лежеше до бюрото, тя започна да блъска по него с рамо. То се разклати бавно и една от чашите най-сетне падна и се струши. Катерина се заизвива и опита да достигне до парчетата. Почувства как няколко стъкълца се забиват в ръката й. Не й пукаше. Трябваше само да напипа някое по-голямо и по-извито, за да пререже въжетата. Накрая докосна такова. Сграбчи го непохватно и то поряза дланта й. Все пак успя да го насочи правилно и започна да търка по въжето. Търкаше напред-назад, като го притискаше възможно най-силно към въжето. Надяваше се да е започнало да реже, защото с всяко движение усещаше как се забива все повече в дланта и пръстите и станаха хлъзгави от кръвта. Болеше страшно, но нямаше да се откаже, докато и последната капка кръв не се изцеди от тялото й. Още търкаше въжето, когато чу мек удар по вратата. Сякаш някой се бе блъснал в нея. Чу как вратата се отваря. Не можеше да я види, защото бе с гръб към нея. Страхуваше се от това, което Андрас щеше да направи, ако я открие така. Може би просто щеше да я остави да си лежи там и да умре от кръвозагуба. Вратата се затвори и нещо тежко се стовари на земята до нея. Почувства ръце, не студени, а грижовни. Обърна се. Не видя Андрас, а сини очи с странен оттенък и прошарена коса. Кърт. Ахна тя. Той сложи пръст на устните си. Не мърдай, лошо си порязана. Той я развърза, грабна един парцал и превърза дланта й. На пода зад Кърт лежеше мъртъв матрос, от дупка в гърдите му се процеждаше кръв. Катерина предположи, че е пазил пред вратата й. Мислех те за мъртъв, прошепна тя. И аз си помислих същото за теб, като те видях с окървавени китки на пода, каза той. Помогна й да седне. Те ще използват този кораб, за да ударят страната ти, каза тя. Ще атакуват Вашингтон след по-малко от 15 минути. Как? Изградили са огромен ускорител на частици до брега на Сиера-Леоне. Възнамеряват да изпратят масивен лъч заредени частици към Вашингтон.
Той ще помете града. Ще унищожи всички електрически устройства и ще подпали всичко, което гори. Газопроводите ще експлодират. Колите, камионите, самолетите. Хората ще се възпламеняват, както си вървят по улицата. Стотици хиляди ще умрат. Вече видях нещо подобно, каза той. Но как могат да го направят чак от тук? Този кораб е съоръжен с мощна електромагнитна система, каза тя. Опорната точка, каза Кърт. Видях я. Какво прави? От тук ли ще се излъчи лъчът? Не. Той ще дойде от Сиера Леоне, ще мине през нас и благодарение на мощността, която се генерира и минава през опорната точка, ще могат да променят посоката на лъча. Вместо да продължи към космоса по права линия, той ще достигне до своеобразен апогей, на километри над кораба, после ще бъде извит от електромагнитните сили и насочен обратно към вашата столица. Както топката отскача от ръба на масата при билярда, каза Кърт. Значи за това го наричат опорна точка. Тя кимна. Трябва да са откачени. Ще предизвикат война. А беше ясно, че тя трябва да бъде предотвратена. Кърт стана, извади пълнителя от пистолета и сложи друг. Трябва да се добера до там, каза той. Тя се изправи до него. Те чакат. Знаят, че ще идеш там. Пазят и реакторите. Той изглеждаше подразнен. Имаш ли друго предложение? Тя мислеше усилено, беше замаяна от липсата на сън и от половината бутилка вино, но накрая и хрумна нещо. Охладителят. Течният азот. Тя кимна. Ако изключим охладителя, температурата на магнитите бързо ще се вдигне. Свръхпроводимостта им ще изчезне и системата ще изгуби мощност. Да се надяваме, че това ще е достатъчно. Катерина забеляза, че лицето на Кърт се изопва от решимост. След миг той се извърна леко, защото се чу шум. Вратата на каютата се отвори рязко и един матрос влетя вътре. Нали ти казах да стоиш на пост? Това бяха последните думи в живота му, защото Кърт стреля два пъти с беретата. После хукна към вратата, но беше твърде късно, мъжът политна назад към коридора. Свлече се там, а докато Кърт стигне до него, от дъното на коридора вече се чуваха викове. Кърт стреля първо в едната, после в другата посока. Хайде! Извика той на Катерина. Тя се затича и сви надясно, докато той стреляше наляво по коридора. Знам къде да отидем, каза Кърт, хвана я за ръката и я задърпа след себе си. Да се надяваме само, че ще стигнем на време. 57. Пол Траут седеше в командното кресло на новата подводница, свит като баскетболист в малка кула. Тази подводница беше по-малка от група Ра, но бе проектирана с по-висок профил, поне можеше да се седне в нея. Имаше достатъчно място и Гамей да работи с виртуалния контрол, без да ляга на пода. Сега тя седеше, с всички кабели по нея, не помръдваше и се взираше през малките илюминатори пред тях. Гледката беше сюрреалистична. Носеха се с 140 възела на 3 метра над повърхността на водата, увиснали на няколко кабела от един Seahawk SH-60. Беше нощ, но пяната по вълните се виждаше, докато прелитаха над тях. Планът беше да ги пуснат от въздуха възможно най-близо до линията на хоризонта на събитията. Там щяха да се гмурнат към каньона и да поемат нататък, понесли малката си роботизирана бомба. След 20 минути щеше да започне първата вълна на въздушната атака. Никой не очакваше тя да протече добре, надяваха се просто ракетите и маневрите на ескадрилите от Линкълн да разсеят силите на Джема Гарант и да позволят на Пол и Гамей да се приближат незабелязано. Една минути до мястото на спускане, чу се гласът на пилота на хеликоптера. Прието! Отвърна Пол. Нямаше какво да правят, малката подводница беше готова за потегляне. Когато пилотът решеше да ги пусне, те щяха да паднат във водата. Пол се надяваше, че няма да е при скорост от 150 км в час. Донесох някои провизии, каза той на Гамей. Какви? Попита тя. Това да не ти е пикник. Той посочи зад тях. Имаше водолазна екипировка, прихваната с разтегателни въжета. В случай, че се наложи да повторим чудодейното си спасяване, този път ще го направим по-лежерно. Тя се усмихна, само колкото да покаже, че оценява жеста. После в очите й се появи подозрение. Ти спомняш ли си? Като се качих в това нещо, всичко се върна, каза той. Гамей изглежда се натъжи. Жалко. Защо? Беше ужасно.
Беше страшно, но оцеляхме. Предпочитам да мисля за това като за един от най-величавите ни моменти. Надяваше се, че няма да го повторят, но бутилките, маските и плавниците щяха да са от полза, ако се наложи. 30 секунди до спускането, каза пилотът. Добре, да го направим, каза тя храбро. Мнозина ще умрат, ако се провалим. 10 секунди, обади се пилотът. Пол видя как Гамей си поема дълбоко дъх. Подводницата се залюля напред-назад, когато скоростта на хеликоптера намаля и спря над водата. После внезапно се почувстваха в безтегловност, а след секунда, внезапен тласък и подводницата се стовари във водата. Беше вече подготвена за потапяне и след миг вълните се затвориха над тях. Пол премести лоста на гъста, натисна силно педала и въведе подводницата в курса. «Ще сме в каньона след 5 минути», каза той. «Оттам вече ще е лесно. 15 минути до края и после поема Рапунцел. Общо 20 минути. Не звучеше чак толкова зле, но Пол знаеше, че това ще бъдат най-дългите минути в живота му. 58. Джема Гарант стоеше в контролната зала на своя велик проект на 15 етажа над морето. Беше съвсем наясно, че премерването на сили с американците е достигнало критичната си точка. Вече бе разрушил два техни сателита и бе обявил пространството над Африка за забранено за шпионските самолети на всички държави, но последните новини от неговите главнокомандващи показваха, че играта загрубява. Американски самолетоносачи на 125 км от брега, каза единият от тях. Нашият главен радар е засякал поне 24 самолета на борда му. Имат ли подводници? Попита Джема. За сега не, отвърна командващият на военноморските сили. Американците са доста тихи, но щом навлязат в плитчините, ще ги чуем и ще нападнем. Джема очакваше точно това. Вдигнете торпедните мрежи и излъчвателя. Под платформата патрулиращите лодки включиха шумните си двигатели и се понесоха към устието на залива. Междувременно хеликоптерите, натоварени с противоподводни ракети, се издигнаха от платформите на четириъгълника. Хубава гледка, но те щяха да бъдат просто мишени за американците, ако енергийното оръжие не проработи. На километър и половина от платформа номер 4 от водата започна да се издига дълга наклонена рампа, подобно на оживяла огромна змия. Тя достигна до 90 метра над водата и телескопичните кули застанаха на местата си, като подпори под мост. Дълга тръба лежеше в центъра на рампата. Тя бе наполовина пълна с неговите свръхпроводници, които можеха да насочват потока от частици във всяка посока. Излъчвателят е включен, енергийните нива са на 94%, каза един от техниците. Наблизо Кокрейн преглеждаше данните, после кимна и каза. Всички индикатори са включени. Ракети, докладва радарният оператор. 6 от юг, 10 от запад. 8 от северозапад. Включете лъча и ги унищожете. Нареди Джема. Превключвателите бяха натиснати и се стартира компютърна кодираща програма. Мощната радарна система беше включена, засече американските ракети и ги проследи. Автоматичната система за стрелба се включи. Най-сетне битката бе започнала. Джема знаеше, че няма да е лесна. За да победи, трябваше да отблъсне американската атака, после да ги удари тежко на родна земя. Трябваше да направи това, което никоя друга страна не бе успяла да стори през последните 250 години, да накара американците да отстъпят. Докато наблюдаваше множеството експлозии, озарили тъмния хоризонт, Джема Гарант знаеше, че е пуснал първата капка кръв на врага. На 4300 км от тук в залата за извънредни ситуации на Пентагона, същите хора, които се бяха събрали там и преди 12 часа, чакаха и наблюдаваха атаката над Сиера Леоне в реално време. Дърк Пит не помнеше да е бил така напрегнат, вероятно защото събитията бяха извън неговия контрол, а и защото поне двама от хората му, Пол и Гамей, бяха там. След като две ескадрили Томахолк бяха унищожени и заглушаващият радарите самолет също беше свален още щом се озова на позиция, започна втората вълна на атаката. На екрана Пит наблюдаваше движещите се точки, които представляваха ескадрила F-18 Hornets. Изтребителите приближаваха към брега на Сиера Леоне от различни посоки. Те бяха подредени в линия по хоризонта на събитията. Смяташе се, че енергийното оръжие може да порази всичко, което пресече тази линия, но те бяха длъжни да се уверят в това.
На няколко километра от линията на хоризонта, хорнетите изстреляха ракети Харпун, най-бързите крилати ракети на флота. Като атакуваха от различен ъгъл по едно и също време, те се надяваха системата да не може да реагира, но ракетите започнаха да спират една след друга и Пит започна да предчувства провала на втората вълна. На дъното на огромния екран вървеше видео от бордова камера, записваща полета на една от ракетите, приближаващи от юг. Три други летяха пред нея, всяка насочена по леко различен курс. В далечината, вляво от ракетата, се появи експлозия. Започна като проблясък, после се превърна в облак, а накрая в горяща арка от ракетно гориво. След секунди последваха две подобни експлозии, този път отпред и вдясно. Накрая екранът потрепна и почерня. Какво стана? Попита Бринкс, въпреки че всички знаеха отговора. Ракетите бяха унищожени, каза операторът на телеметрията. Съобщения по радиото потвърдиха, че пилотите са видели същото. После изведнъж един от тях докладва за проблеми и сигналът внезапно прекъсна. Втори пилот докладва същото и неговият сигнал изчезна. Големи експлозии на 155, каза трети пилот. Свалени са два, може би три самолета. Командирът на ескадрилата се включи. Връщайте се, обръщайте. Лицето на Бринкс бе зачервено и вените по шията му бяха така изпъкнали, сякаш главата му щеше да експлодира. Всички в залата бяха разтревожени. Следващата атака щеше да е с подводниците, тя включваше и мисията на двамата цивилни на Дърк. Но подводното нападение щеше да е много бавно. Докато чакаха, един асистент влезе в залата и каза нещо на вице-президент Сандекър, а после му даде бележка. Сандекър я погледна и стана още по-тревожен. Какво е това? Попита Бринкс. Съобщение от Москва, каза Сандекър. От Москва. Удиви се Пит. Сандекър кимна. Твърдят, че току-що са получили информация, според която Вашингтон ще бъде нападнат. Заплахата идва от енергийното оръжие. Очевидно същото, което току-що не успяхме да унищожим. Те настояват, че информацията е напълно достоверна и заплахата е реална. Твърдят, че трябва да се защитим или евакуираме. Какво за Бога? Започна Бринкс. Сандекър вдигна поглед. Ако информацията е точна, атаката ще бъде през следващите 10 минути. 10 минути. Много мило от тяхна страна, че ни предупредиха отрано, каза някой. Не можем да евакуираме цял град за 10 минути, каза друг. Нека всички намерят убежище. Мазета, подземни гаражи, метрото. Ако това е истина, там ще са в по-голяма безопасност. Бринкс поклати глава. Ако това е истина, повтори той саркастично. Това е шега. Ако започнем да крещим, че небето ще се срути над главите ни, хиляди хора ще умрат в паниката. Вероятно това е целта на руснаците, както и да накарат американците да се чудят дали сме в състояние да ги защитим. Ами ако не можем да ги защитим? Попита Пит. Нима ще ги оставим да умрат в щастливо неведение. Бринкс се изсмя. Вижте, Гарант може да спечели този рунд, но няма начин да ни удари тук. Всичките ни експерти са категорични. Това оръжие стреля само в права линия. Не може да порази нищо отвъд хоризонта. Дори нашите F-18 бяха в безопасност, щом се оттеглиха на няколко километра. Вице-президентът огледа присъстващите. Някой да има да добави нещо. Сега е моментът. За миг настъпи тишина, после друг служител от АНС заговори, беше слаб мъж с очила без рамки. Има една възможност, каза той. Казвай. Нареди Сандекър. Лъчът на ускорителя на частици се насочва и направлява чрез магнити, обясни мъжът. Едно проучване стигна до извода, че ако се разположи изключително мощно магнитно поле по траекторията, лъчът може да се огъне и да бъде пренасочен. На Пит това не му хареса. Пристъпи напред, макар че не се чувстваше съвсем на мястото си. Какво им трябва, за да ни ударят тук? Мъжът намести очилата си и се прокашля. Енергийна мощност, колкото за малък град, насочена към мощна магнитна система. И къде трябва да е тази магнитна система? Попита Пит. Мъжът не се поколеба. Трябва да е приблизително на половината път между оръжието и целта. Това вече звучеше по-малко вероятно. На половината път нямаше никакви острови и със сигурност не е достатъчно голямо място, което да генерира подобно количество енергия. Но пък...
Пит се обърна към служителя на Пентагона, който работеше с тактическия дисплей. Разшири екрана, за да видим целия Атлантически океан, каза той. Никой не възрази и нареждането бе изпълнено с две бързи натискания на клавиатурата. Отляво на големия екран се появи познатият профил на американското източно крайбрежие. Африка и Западна Европа заеха местата си вдясно. Бойната група и четириъгълникът бяха маркирани от мънички икони в долния десен край, точно под извивката на Западна Африка. Покажете местоположението на либерийския танкер Оникс, каза Пит. Според последните данни от Кърт Остин. Отне няколко секунди и на екрана се появи нова синкава икона, толкова бледа, че изглеждаше почти бяла. На малко флагче до нея пишеше «Оникс, Либерия». Дърк Пит се вгледа в иконата заедно с всички останали в залата. Тя бе почти в самия център на екрана, точно на половината път между четириъгълника и бреговете на Сиера Леоне. 30 минути са ни нужни само за да влезем в обсек. Не можем да ги спрем. Сандекър сграбчи асистента. Отведете президента в бункера. Дайте сигнал за тревога по аварийната система. Свържете се с всички сили на реда, служби за извънредни ситуации и с електроцентралите. Нека хората им да потърсят прикритие и да са готови. Ще ни трябват след атаката. Докато Сандекър говореше на асистента, един бригаден генерал от военновъздушните сили бе на телефона и говореше с Андрюс, предаваше бързо заповедите. Други хора из залата издаваха същите команди, лично или по телефона. Обикновено тихата зала за извънредни ситуации внезапно заприлича на стокова борса на Уолл Стрит. Пит извади своя мобилен телефон и изпрати съобщение на всички служители на НАМПТ в околността. След това се обади и в офиса. Стреснатият Бринкс също набираше на мобилния номер на жена си. Дърк разбра това и бе благодарен, че съпругата му Лорен и децата им, Самари Дърк Джуниор, са на западното крайбрежие тази седмица, иначе и той щеше да изпълнява същия трескав танц. Бринкс затвори и тръгна нестабилно към Пит, именно към него. Гласова поща, каза той сякаш в транс. За колко време се получава гласова поща? Не спирай да звъниш. Нареди му Пит. Бринкс кимна, но продължи да се държи като дрогиран. Шокът го бе сковал напълно. Погледна Пит с странно блеснали очи. Твоят човек успя ли да се добере до кораба? Попита тихо той. Пит кимна. Доколко знам, да. Бринкс преглътна, вероятно гордостта си. Предполагам, че сега той е единствената ни надежда. Дърк кимна. В ръцете на един единствен човек на танкер на Сред Атлантическия океан беше съдбата на хиляди хора, дори на стотици хиляди. 59. На борда на Оникс Кърт тичаше и стреляше. Изпразни и втория пълнител, заради друг, като продължаваше да се движи и да бута Катерина пред себе си. За секунда се отърваха от преследвачите си и се шмугнаха в ниша между два склада. Ослушаха се. Зазвуча странна аларма. Почти напомняше на воя, който се чуваше в подводниците преди потапене. «Какво е това?» попита. «Катерина». «Не знам», отвърна той. По говорителите прозвуча записан глас. Опорната точка се разгръща. «Изтеглете се от средата на кораба». Повтарям. «Изтеглете се от средата на кораба». «Нямаме време», каза Катерина. «Остават не повече от 2 минути». «И се движим в грешна посока», отвърна Кърт. Не бяха имали избор, преследвачите ги бяха принудили да се отклонят. Откакто напуснаха каютата, всъщност се движеха към носа, а не към кърмата. За техен късмет на огромния кораб имаше едва стотина души екипаж. Някои от тях сигурно бяха заети с магнитната система на Андрас. И поне 6 бяха мъртви. Но Кърт и Катерина бяха затруднени от самата конструкция на кораба. Отделението с опорната точка беше между тях и залата за охлаждане в края на кърмата. Тъй като опорната точка заемаше горната половина на кораба и се простираше по цялата му дължина, единственият начин да минат по край нея бе да навлязат по-дълбоко в кораба и да минат по една от най-долните палуби. Алармата и записът продължаваха, Кърт си представи как огромното ветрило, по-голямо от футболно игрище, се появява от големи отвори в горната част на корпуса на кораба. Да вървим, каза той, дръпна Катерина и се затича. Тя се опитваше да не изостава. Кърт откри стълба, която се спускаше през отвор в палубата. Пое по нея, като се плъзна по перилата. Хайде! Викна и той. Докато Катерина се спускаше по стълбата, той забеляза, че парцалът на ръката й е пропит с кръв.
понечи да огледа раната. Добре съм, продължавай. Сопна му се тя. Друга стълба ги спусна на още няколко метра, до друга палуба. Този път Кърт спря. Чуваше странно бучене, което започваше, спираше, после пак започваше. Това му даде идея. Чакай тук. Запромъква се напред. На една затворена врата пишеше «Двигателен отсек». Зад него Катерина се облегна на стената и се свлече бавно на пода. «Добре съм», каза тя и той се вгледа в нея. «Просто. Малко. Ще си почина». Тя не можеше да продължи. Поне не и с тази скорост. Вече нямаха никакво време. Алармата спря и дори толкова надълбоко в кораба корпусът се разтресе леко, сякаш нещо голямо бе заело мястото си. «Колко време имаме?» попита той. «Минута», отвърна тя изтощена. «Може би по-малко». Той се наведе към нея, пропитият с кръв парцал на ръката и бе изцапал металната палуба. Сега не можеше да й помогне. Трябваше да направи нещо с тази опорна точка, преди да е станало твърде късно. Взе малката брадвичка от противопожарния комплект на стената и счупи ключалката на вратата. Шумът на бунтящите машини отекна в помещението. Кърт влезе. Далече долу се намираха електрическите двигатели на ускорителите на носа. Явно сега се опитваха да поддържат кораба в прецизна позиция. Кърт предположи, че пренасочването на енергийния лъч ще изисква точно това. Ако успее да спре двигателите или пък да ги извади от строя, щеше да направи невъзможна срещата на лъча с неговата цел. До бреговете на Сиера Леоне Джема Гарант оглеждаше бойното поле от контролната зала на платформа номер 4. Беше принудил американците да отстъпят. Отблъсна две техни атаки. Сега щеше да удари безпощадно. Всички отсеци на пълна мощност. Кокрейн седеше до него, приличаше на човек, който е проклет за вечността. Гледаше като плъх, сякаш отчаяно иска да се шмугне в някой храст и да се скрие от мъжа, готов да влезе в историята. Но изпълни нареждането, а и беше обучил останалите инженери на Джема достатъчно добре, за да могат да се оправят и сами с системата. Всички отсеци са заредени на 100%, докладва Кокрейн. Магнитните тунели са енергизирани и готови за действие. Сместа от тежки частици е стабилна. Той погледна към още един екран, телеметрично изображение от Оникс. Опорната точка е на позиция, каза той. Вече сме готови за стрелба. Джема се наслаждаваше на момента. Американците го бяха нападнали с ракети и самолети, а сега неговите сонари засичаха и две подводници, навлизащи в плитчините. Те се пречупваха пред силата му и скоро щяха да усетят зъбите му. В момента, в който даде заповед, системата щеше да се задейства. Зареждането на тунелите на огромния ускорител щеше да трае 15 секунди, а част от секундата по-късно енергията щеше да полети напред, да стигне до Оникс и да се пренасочи към Вашингтон. Тя щеше да се разпростре в продължение на цяла минута над американската столица, щеше да я помите напред-назад и да предизвика хаос и унищожение. Той погледна към Кокрейн и каза спокойно. Задействай системата и стреляй. В двигателния отсек на Оникс Кърт откри това, което търсеше, дебелите проводници за високо напрежение, които бе видял в залата с реактора. Сините линии, спомни си той схемата. Те минаваха през ускорителя и се връщаха до опорната точка. Щеше да има право само на един опит. Пристъпи към тях, изви брадвичката и я пусна в последния миг, за да не бъде ударен от тока, когато пререже кабелите. Острието се заби и се посипа дъжд от искри. Изскочи ослепителна мълния и целият кораб потъна в мрак. Кърт бе запратен на пода от силния токов удар. Лицето му гореше. Няколко секунди в помещението цареше пълен мрак. Двигателите на ускорителите изтракаха силно и започнаха да спират. Накрая се включиха аварийните светлини, но за голяма радост на Кърт, нищо друго не се задейства. Той се надяваше това да е достатъчно. И че го е сторил на време. На мостика Андрас видя как корабът му потъва в такава пълна тъмнина, сякаш целият свят бе изчезнал. След секунди се включиха аварийните светлини. Отначало се оплаши, че е станало претоварване заради магнитната система. Посегна, набра нещо на контролния панел на опорната точка и натисна един превключвател отстрани на панела. Не получи отговор, дори индикаторът за готовност не светеше. След секунди се включиха някои от основните системи и Андрас се огледа с надежда. «Това е само частично захранване», каза един от инженерите.
Нямаме високо напрежение. Той натисна няколко превключвателя, но без резултат. Предните двигатели не работят, няма захранване и в магнитната система. Няма захранване за ускорителя. Андрас се наведе напред да провери визуално магнитната система. Тя си беше там, разперена като горичка гигантски дървета, изникнали от средата на кораба, но беше мъртва. Не светеха дори червените предупредителни светлинки. Той сграбчи джойстика и го размърда, после го захвърли с горчивина. Проклет да си, Остин! Изкрещя Андрас. След миг осъзна, че захранването може да бъде възстановено. Трябва само да се увери, че Остин не е наблизо, за да го прекъсне отново. Грабна пушката и провери предпазителя. Някой да слезе и да свърже проводниците, каза той. Ще опитаме отново. Инженерът кимна. От ъгъла на мостика се обади друг мъж. Какво да кажем на Гарант, ако се обади? Кажи му, че е пропуснал. След това Андрас изхвърча от мостика с една едничка мисъл, да убие Остин. 60. Напрежението в залата за извънредни ситуации в Пентагона бе огромно. Кърфица да паднеше, щеше да гръмне като оръдие. Един от служителите предаваше съобщение, притиснал с ръце слушалките на главата си. Потвърждаваме енергийно изтичане от четириъгълника, каза той. Продължително изтичане. С времетраене поне 60 секунди. Никой не помръдна. Всички се взираха в екрана и чакаха неизбежното. За разлика от балистичните ракети, на които им трябваха 17 минути, за да се приближат, това щеше да стане за миг. След 10 секунди обаче светлините още не бяха изгаснали, а компютрите работеха. Всички започнаха да се оглеждат. Е, попита президент Сандакър. Една жена заговори. Всички мрежи в града все още функционират. Няма признаци за удар или повреди. Лицето на Брингс започна да добива цвят. Той се обърна към Дърк. Твоят човек е успял, рече обнадежден той. Казва се Остин, отвърна Пит. Е, предай му моите благодарности и благодарностите на цялата страна, каза Брингс. Както и извиненията ми, че бях такъв устат идиот. Пит кимна, предположи, че Кърт Остин ще се зарадва и на трите. Обърна се към военните от флота. Ще трябва да му осигурим начин за изтегляне от кораба. Вече са на път, отвърна усмихнат единият. Това зарадва Пит, но все още не всичко беше приключило. На монитора иконите, указващи Мемфис и Провиденс, просветваха. Това показваше нов статус. Подводниците влизаха в битка. Мемфис се появи от дълбините точно до ръба на континенталния шелф. Зае позиция и мощният сонар на носа и се включи. Това не беше обичайна процедура, тъй като издаваше позицията на подводницата, но планът бе да привлекат малките подводници на Гарант и да позволят на двамата Траут и Рапунцел да се промъкнат зад тях. Друг ефект на сонарните емисии щеше да е всяването на объркване и дори ужас в част от силите на врага. В контролната зала на подводницата сонарният оператор виждаше, че планът им работи дори прекалено добре. Пет цели приближават, извика той. От Браво 1 до Браво 5. Имаме ли разрешение за стрелба? Попита капитанът. Офицерът, който отговаряше за оръжейните системи, се колебаеше. Компютърът му ту просветваше в зелено, ту в червено. Подводниците са твърде малки и непрекъснато сменят посоката, компютърът не може да създаде траектория. Тогава стреляйте в акустичен режим, нареди капитанът. По моя заповед. Готови сме, сър. Огън от всички отсеци. В течение на 5 секунди компресираният въздух изстреля 6 торпеда Марк 48 от отсеците в средата на Мемфис. След секунди сонарният оператор чу друг звук. Приближават торпеда, извика той. На 043355. Поне 4 са. Торпедата приближаваха от предния десен квадрант и отляво. Това лишаваше подводницата от възможността да маневрира. Пълен десен на борт. Изкрещя капитанът. Пълно завъртане, носът нагоре. Активирайте контрамините. Подводницата се обърна, ускори и се издигна към повърхността. Контрамините, които трябваше да привлекат приближаващите торпеда, бяха изхвърлени във водата зад подводницата. Подводните битки бяха много по-бавни от въздушните, а очакването на торпедо можеше да изглежда безкрайно. Минаха 10 секунди, после 20. Хайде! Изсумтя капитанът. Подводницата се издигаше бързо. Едното пропусна, докладва сонарният оператор.
След секунди добави, избягахме им. Бяха успели да избегнат торпедата, но Мемфис не бе така пъргава като малките подводници, с които се сражаваше. Подобно на мечка, нападната от глутница вълци, тя нямаше да издържи дълго. И сякаш за да докаже това, сонарният оператор извика отново. Нови цели на 090. Потапене. Нареди капитанът. В дълбините отекнаха няколко експлозии, когато две от торпедата на Мемфис откриха целите си в бърза последователност. Но нямаше тържествуване, защото неприятностите не бяха свършили. Приближаваме бързо дъното, капитане, докладва кормчията. Изравни. Нареди капитанът. Още контрамини. Носът се изправи. Друга експлозия в далечината ги разтърси, но сонарният техник изглеждаше стреснат. Той се извърна към капитана и поклати глава. Лоша работа. След миг Мемфис беше ударен. Всички, които не бяха закопчани с колани по местата си, паднаха на пода. Главните светлини изгаснаха. В цялата подводница зави аларма. Капитанът стана, успя да огледа панела, на който бяха регистрирани щетите, и нареди. Аварийно издигане. Мемфис се освободи от всичкия си баласт и започна да се издига. На километри от тях Пол и Гама и Траут нямаше как да следят развитието на бойните действия, но океанът пренасяше звука много по-ефективно от въздуха и ехото от експлозиите достигаше до тях в бърза последователност, като при далечна гръмотевична буря. И двамата мълчаха, разменяха само информация за навигацията. Накрая Пол забави подводницата. Бяха спуснати от военен хеликоптер в другия край на каньона и сега следваха процепа в посока към платформата. На 60 метра сме, каза Пол. Ако инерционната система е права, платформите са на по-малко от километър и половина от тук. Гамей вече активираше програмата на Рапунцел. Искаше това да свърши възможно най-скоро. Отделям пъпната връв, каза тя. Чувстваше как се поти въпреки студа. После усети ръката на Пол на рамото си, масажираше я леко. Още една серия експлозии изтътна в дълбините, този път бяха по-силни и по-наблизо, по-страховити от предишните. Мислиш ли, че това беше някой от нашите? Попита тя. Не зная. Не мисли за това. Нека просто си свършим работата. Тя се опита да се концентрира, въпреки че още един, по-слаб тътен стигна до тях. Във визора й се виждаше единствено мрак. Секундите минаваха. Колко остава? Попита тя. Трябва вече да пристигаме, отвърна Пол. Нещо се беше объркало. Тя не се движи, каза Гамей. Какво? Гамей прегледа данните, които идваха от малкия робот. Двигателят ти работи, но тя не се движи. Заседнала е. Как е възможно? Попита Пол. Гамей включи с дясната си ръка външните светлини на Рапунцел и отговорът на въпросът на Пол стана очевиден. Оплела се е в мрежа. Гамей обърна Рапунцел и я върна няколко метра назад. Мрежата не беше случайност, бе спусната отгоре. Антиторпедни мрежи, каза Пол. Сигурно сме точно до платформата. Гамей включи режещия инструмент на Рапунцел. Ще я прережем. Мемфис излезе на повърхността, но бързо се пълнеше с вода. Беше издадена заповед за напускане на подводницата и екипажът се опъти към люковете и лодките, а някои от матросите направо скочиха в морето. Но оцелелите бяха доста навътре от хоризонта на събитията. Ако врагът пожелаеше, можеше да ги изпържи само с едно включване на оръжието си. На борда на Оникс Кърт забеляза, че светлините се стабилизират. Беше благодарен, че двигателите на носа не заработиха отново. Надяваше се това да означава, че все още няма високо напрежение и опорната точка няма да заработи. Върна се при Катерина и седна в коридора. Готова ли си за още един спринт? Попита я той. Не мисля. Огледа ръката й. Кръвотечението бе намаляло и кръвта по раната вече се съсирваше. Хайде! Каза той. Ти си шампион, докажи го. Тя го погледна в очите и стисна зъби. Той й помогна да се изправи и тръгнаха. Все още ли искаш да стигнем до охладителната зала? Попита тя. Кърт кимна. Скоро ще възстановят захранването. Трябва да обезвредим това нещо напълно. Знам друг път натам, каза тя. Няма да очакват да го използваме. Тя го поведе напред, докато не стигнаха до друг люк. Беше затворен здраво. Кърт коленичи до него и сграбчи колелото. След два пълни оборота то започна да се върти по-лесно.
Кърт отвори люка и видя стълба, която се спускаше в шахта. Смътна червена светлина осветяваше стъпалата, а отдолу гулъхна леден въздух. Той внезапно се сети за Дантевия ад, там се казваше, че някои от външните кръгове на преизподнята са покрити с лед. Какво има долу? Попита той. Тунелите на ускорителя, отвърна Катерина. Не звучеше като особено безопасно място, но звукът от стъпки по металната палуба над тях го накара да промени решението си. Той помогна на Катерина да слезе по стълбата, последва я и затвори люка. Озоваха се в тунел. Тунелът напомни на Кърт за платформа в метрото, но по-тясна. Познатите проводници на високо напрежение и тръбите с течен азот се точеха по стените, по тавана и по пода. Тук имаше същите редици искрящи сиви правоъгълници, за които знаеше, че са свръхпроводимите магнити. Те се нижеха в далечината и се извиваха леко там, докъдето стигаше погледът му. Кърт издиша облак ледени кристалчета. Вече замръзваше до кости. Беше като в отделението с опорната точка, но по-студено. Ако тръгнем натам, каза Катерина, можем да излезем през задния люк за достъп. Едно ниво под охладителната зала. Кърт тръгна по тунела, а Катерина се облегна тежко на рамото му. Планът беше страхотен. Екипажът никога не би ги търсил тук. Ами ако включат това нещо? Попита Кърт. Тогава ще умрем, преди да разберем какво става. Още една причина да побързаме. 61. Джема Гарант усещаше как опасността приближава. Вашингтон не беше поразен от оръжието му. Андрас не отговаряше, а екипажът на Оникс докладва, че на борда има командос. Американските части не показваха признаци за оттегляне, колкото и здраво да ги удряше. Къде е Андрас? Попита той по радиото. Търси американеца, дойде отговорът. А какво става с магнитната система? Още не функционира. Нямаме захранване. Матросът от Оникс звучеше паникьосено, въпреки че не се бе изправил пред онова, което сега заплашваше Джема. Той остави слушалките. Щеше да се провали. Вече го знаеше. Погледна над вълните. Една от американските подводници беше ударена и принудена да излезе на повърхността. Другата продължаваше битката от по-дълбоки води. Той видя през голям бинокъл как екипажа на американската подводница се прехвърля в оранжевите спасителни лодки. Прехванете позицията им, нареди Гарант спокойно. Кокрейн се поколеба. Ще умрем, господин Кокрейн, каза Джема. Остава ни само да отнесем възможно най-много от тях в гроба. Кокрейн стана от контролния пулт. Забрави, каза той. Ти искаш да потънеш в пламъци, това е твоята игра. Аз няма да умра тук. Джема бе чакал този момент. Измъкна стария си револвер и проби три дупки в Кокрейн. Кокрейн се свлече на пода, а Джема стреля още няколко пъти в него просто за удоволствие. Отново сбърка, господин Кокрейн, каза той. Пристъпи към контролния пулт и изрева на инженерите. Прехванете спасителните лодки и стреляйте. Гамейтраут бе разрязала мрежата и бе прекарала Рапунцел и товари от експлозиви зад нея. От тогава търсеше онова, което капитанът на Тръкстън им бе описал. 290, каза Пол. Тя обърна Рапунцел в тази посока и отново я задвижи. Зачуди се дали да не изключи светлините, но не искаше да се натъква на повече препятствия. Освен това бяха почти до целта, пред тях се виждаше основата на огромна структура. Голяма тръба вървеше към нея, подобно на огромен градски канализационен канал. Гамей предположи, че е част от ускорителя. Трябва да е това, каза тя. Мисля, че си права, отвърна Пол развълнуван. Намери мястото, където е свързана с морското дъно. Гамей огледа наоколо, като осветяваше с прожекторите на Рапунцел. После я пренасочи към основата на огромната тръба. Какво мислиш? Попита тя. Вкара я между дъното и тръбата, където започва да се извива извън водата, каза Пол, аз ще придам повече мощ на експлозията. Гамей изпълни нареждането. Само до там може да стигне. Пол грабна детонатора и отвори обезопасителната капачка. Давай, каза Гамей. Той натисна бутона. С Богом, Рапунцел, каза Гамей, благодарна на малкия робот. Беше и мъчно, че трябва да бъде взривен. Визьорът ѝ притъмня и тя го вдигна от очите си. След 2 секунди ударната вълна достигна до тях стътен. Разтресе ги силно за миг и премина. Джема видя как всички индикатори на оръжието светват в червено.
видя и огромният фонтан вода и наноси, който избухна точно зад излъчвателя. След миг издигнатата част от тунела на ускорителя се срути в морето. Какво? Изуми се той. Как го бяха направили? Почти в същия миг един от хората му се обади от радарната конзола. Приближават още ракети. Една минута до сблъсъка. Джема не му обърна внимание. Той излезе от контролната зала и тръгна по платформата. Вятърът го връхлетя. Мракът на нощта се вихреше, а водата кипеше там, където бе поразено неговото оръжие. Той погледна към хоризонта. Видя малки огнени точици да приближават, крилатите ракети Харпун, устремени към него. Нямаше спасение. И все пак се провалих, прошепна той на себе си. Като Ханибал. Ракетите удариха вляво и вдясно от него почти едновременно. Експлозиите се смесиха и се превърнаха в огнена топка, която можеше да се види от километри. 62. Кърт и Катерина продължаваха да вървят към кърмата на Оникс. Кърт придържаше Катерина през кръста и я притискаше към себе си, защото тя отслабваше все повече и едва успяваше да върви редом с него. Тунелът се пълнеше с гъста бяла мъгла, а студът ги смразяваше до кости. Сега, когато захранването беше изключено, течният азот започваше да се стопля и да се разширява. Щеше да достигне точката си на кипене, щом температурата се качеше над минус 196 градуса по Целзий. Кърт предположи, че подобна система има клапани, които изпускат газ в тунела. Двамата продължаваха напред през ледено студения облак. Понякога видимостта спадаше под метър. Движеха се бавно и търсеха люка към кърмата. Накрая Кърт напипа някакъв извит шеф, после дръжката и формата на люк. Ето го и изхода, каза той, като завъртя колелото, с което се затваряше люкът. След като го отвори, той помогна на Катерина да се качи на стълбата. Тя започна да се катери, а той се канеше да тръгне след нея, когато познат глас преряза гъстата мъгла като с нож. Кърт Остин. Катерина спря на стълбата. Давай. Прошепна Кърт. И не ме чакай. Тя продължи нагоре, а той остана неподвижен. Осъзнаваш ли, че вероятно си най-вбесяващият човек на света, каза Андрас, все още скрит сред парата. Убеден, че убиецът ще започне да стреля в тунела, Кърт се прилепи към пода и насочи 9-мм-вата си берета към бялата мъгла. Андрас не закъсня и стреля няколко пъти в прохода. Изстрелите изтътнаха като гръмотевици в топла дъждовна нощ. Куршумите рикошираха в металните стени като смъртоносни оси. Както Кърт се надяваше, куршумите минаваха над него, но той изпъшка и заговори, сякаш бе измъчван от болка. Няма значение какво ще ми направиш. С теб е свършено. Зачака отговор, но такъв не дойде. Чу как металният пот изскърца. Осъзна, че Андрас е заел нова позиция и се ориентира по звука на гласа му. Трябваше да го накара да говори, за да направи същото, но все пак не бе нужно да е врачка, за да предположи, че не стои в средата на тунела, а лежи на пода като него или се е притиснал към някоя от стените. Като дишаше тежко за по-голяма убедителност, Кърт заговори отново. Ако бях на твое място, щях да се махна от тук. Разчиташе, че заради голямото си его, Андрас ще реши, че е ранил смъртоносно плячката си. Но за сега той не бе направил тази грешка. «Дай ми оръжието си», каза Андрас, гласът му идваше от облак газ, подобно на гласа на зъл призрак. Остин лежеше на метала, а студът се просмукваше в тялото му. Лицето му бе така сковано, че почти не го усещаше. Държеше беретата в вкоченените си ръце, опрял лакти на пода. «Нека момичето си иде», каза той, сви ръка до ухото си, подобно на фуния, и зачака отговор. «Разбира се», каза Андрас, думите му отекваха в тунела. «Всички ще си идат. Ще ги изпратя с рози и бонбонки на възглавниците. Сега плъзни към мен оръжието си». «Ще се». Опитам, измърмори Кърт едва-едва. Той се наклони наляво, удари пистолета си в пода, сякаш го е изпуснал, и го потърка в метала, за да звучи като че ли се плъзга и спира. След това се превъртя бързо към другата страна на тунела. Прозвучаха три изстрела, а куршумите отскочиха от мястото, където бе лежал преди малко. «Съжалявам, господин Остин», каза Андрас отекчено. «Но ти нямам никакво доверие». И тогава още няколко изстрела разтърсиха тунела. Цевта просветваше в мъглата като мълния в облаци. Сиянието бе твърде разсеяно, за да окаже позицията на Андрас, но Кърт забеляза нещо друго.
Не видя как летят самите куршуми, но видя, че създават миниатюрни ударни вълни в гъстата ледена мъгла. Стреля 8 пъти в мъглата и когато спря, предпазителят на пистолета се заключи в отворена позиция, пълнителят бе празен. Тишината, която последва, беше мъчителна. Кърт се взираше в мъглата и се чудеше, надяваше се, да е оцелил. Андрас не бе паднал или Кърт не го беше чул. Нито пък откри стрелба. Кърт започна да се тревожи и провери какви амуниции са му останали. В другия пълнител бе останал само един патрон. Дръпна назад затвора и пъхна патрона. Оръжието изштрака, последният куршум беше в цевта. Най-сетне чу движение в ледената мъгла. Звучеше сякаш пияница се тътри по тротуар, бавно се появи неясна, призрачна форма. Андрас куцаше и влачеше крак. Държеше бойна пушка, бе притиснал приклада под мишница, а дулото сочеше към пода и Кърт Остин. От устата на Андрас течеше кръв, явно бе прострелян в дробовете. Лицето му бе покрито с кръвта, която се стичаше от дълбока рана над челото му. За секунда Кърт си помисли, че Андрас ще падне, но той се задържа. Очите му горяха трескаво, като на безумец. Приличаше на човек, който е изумен от факта, че се е оказал уязвим. Спря на няколко метра от Кърт и се втренчи в него през кървавата си маска. Беше изумен, че въпреки всичко Кърт се е отървал без дръскотина. Кърт си имаше своя дилема. Беше му останал само един патрон, не бе сигурен дали ще успее да довърши Андрас с него, трябваше да стреля в главата. А щом стреляше, Андрас щеше да отвърне с пушката и да го разкъса от толкова близко разстояние. Положението изглеждаше без изход. Кърт се надигна от пода и се изправи. Деляха ги само няколко метра, оръжията им бяха насочени. Кърт стискаше беретата с дясната си ръка, а с лявата напипа ножа в джоба си. Същият нож, който си разменяха вече 3 пъти. Не можеше да го отвори, но все пак щеше да го използва. Хвърли ножа към Андрас, който го хвана ловко и се усмихна. Да не ни свършиха патроните, господин Остин. Жалко, че не можа да отвориш ножа, преди да го хвърлиш. Вече по-уверен, Андрас тръгна бавно напред. Вдигна пушката и се приготви да стреля. Кърт го изчака да се приближи, прицели се бързо и стреля в тръбата с течен азот над него. Течността се изстреля навън под високо налягане и заля дясната страна на тялото на Андрас, изсипвайки се върху ръката и пушката му. Пушката падна и се струши на пода, а Андрас се запрепъва назад и се удари в стената на тунела. Гледаше с недоумение към ръката си, дланта и пръстите, които се начупваха на хиляди парченца като кристална ваза, паднала от рафта. Писъкът заседна в гърлото му. След секунди азотът започна да изпълва тунела. Покри Андрас изцяло и тялото му заприлича на леден блок. После азотът започна да пълзи по тунела към Кърт, той хукна към люка и се хвана за стълбата. Ледената мъгла го последва като морска пяна, но той се изкачваше с всички сили и успя да стигне до изхода на шахтата. Затръшна капака и го затвори. Щом го залости добре, легна по гръб и се отпусна за пръв път от безброй часове. След минута, само след минута, стана пак на крака и затърси Катерина. Открия да стои до едно стълбище, сякаш чакаше да стане чудо. «Как си?» попита я. Тя се обърна, погледна го и лицето и засия като облак под слънце. «О, Кърт! Вече колко много пъти те мисля за мъртъв!» «За щастие мъртвият е Андрас!» Усмивката й се разшири в смесица от съмнение и радост. «Сигурен ли си?» Кърт кимна. «Видях го с очите си как се разпадна на парченца. 63. Кърт и Катерина стигнаха до същото стълбище, по което Кърт бе слязал тук преди часове. Той погледна нагоре. Нямаше начин Катерина да изкачи 8 нива. «Има ли друг изход?» попита той. Тя кимна. Насам и го поведе по край стълбището. След 20-на метра стигнаха до друга врата. Кърт я отвори и се озоваха пред басейн, до металния пристан имаше 3 подводници. Две от тях подозрително много приличаха на XP-4, която бе спасил преди седмица. Имаше и една доста по-голяма, вероятно автобусът. Кърт забеляза, че към двете страни на подобната на XP-4 са закачени торпеда, като понтони. До тях се издигаше 18-метровата моторна яхта, на която Катерина бе държана като затворница. «Ето от тук дойдохме», каза тя. Кърт погледна към контролния панел на вратата. «На ватерлинията ли сме?» попита той. Тя кимна. Той натисна един превключвател, но не се случи нищо.
Все още нямаше захранване. Откри един лост и го завъртя. Подобно на шпил колело започна да се върти, докато вратата се спускаше от силата на гравитацията. След секунди Кърт и Катерина вече бяха в една от подводниците, подобни на XP-4, и се движеха към мрака на нощта. Андрас беше мъртъв, подаването на високо напрежение бе преустановено, а течният азот изпълваше тунела на ускорителя. Кърт предполагаше, че се е доказал като истински гремлин, но все още бе останало нещо за уреждане. Той обърна малката подводница и описа кръг до кърмата на кораба. Изстреля двете торпеда към витлата на кораба и кормилната система. Експлозията беше ослепителна. Почти веднага след това Кърт видя как килватерът се превръща в истинска каша. Витлата бяха напълно унищожени и водата заливаше най-долната палуба. Самият кораб нямаше да потъне. Торпедата бяха относително малки, а съд с размерите на Оникс можеше да поеме огромни количества вода, преди да потъне. При тези повреди на кърмата това нямаше да се случи, но пък и нямаше да могат да идат никъде. Нито в Русия, нито в Китай, нито в друга неприятелска държава. Щом свърши и тази работа, Кърт обърна подводницата и започна да се отдалечава от кораба. Пред следващите часове двамата се бориха с съня, но скоро след зазоряване един военен хеликоптер ги забеляза, спусна се и ги прибра. Кърт попита за новини. Медикът му разказа за паниката във Вашингтон, но че нищо не се е случило. Кърт попита за Сиера Леоне и узна, че с конструкциите до брега е свършено. Бяха дадени жертви, но заплахата бе елиминирана. Кърт попита дали не са чули и за мистериозни катастрофи на руски реактивни самолети и с задоволство разбра, че няма такива. Продължи да разпитва за отвлечените учени, когато лекарът вдигна ръка. «Ще се оправите», каза той, «но сега трябва да замълчите». Кърт разбра. Погледна към Катерина, докато прелитаха над димящия корпус на Оникс, който сега гъмжеше от американски морски пехотинци. Оттам извиха на запад и започнаха 90-минутното пътуване към фрегатата, от която бе излетял хеликоптерът. След като научи новините, за първи път от седмици Кърт почувства покой. Това усещане, изтощението и ритмичното пърпорене на перките на хеликоптера го успокояваха и приспиваха. Той затвори очи и се унесе. Епилог. В деня след инцидента светът като че ли се въртеше малко по-бавно. Ситуацията в Сиера Леоне бе стабилизирана с помощта на мироопазващи сили от ООН и войници от Африканския съюз. Много политически затворници бяха освободени, включително и братът на Джема Гарант, който сега бе помолен да състави коалиционно правителство. Отвлечените учени бяха открити и върнати в родните си страни. Неколцина от тях бяха ранени, но само един бе мъртъв. Най-много жертви бяха дадени от американските сили, атакували региона. 31 човека, мъже и жени от Мемфис бяха мъртви или безследно изчезнали. 11 авиатори от флота, пилоти и радисти, бяха убити. Но тяхната саможертва и усилията на цивилните от НАМД бяха предотвратили огромно бедствие. Във Вашингтон не бе загинал никой. Имаше десетина автомобилни катастрофи, няколко стоти наранени, но хората бяха останали относително спокойни в усилията си да се доберат до безопасно прикритие. Кърт се беше върнал в щатите и се възстановяваше. Гледаше новините по телевизията и с нетърпение чакаше посещенията на Джо Завала, семейство Траут и Дърк Пит. Джо часове наред му разказваше за приключенията си с екипажа на Ю-76 в Танжер. Пол и Гамей имаха свои истории за разказване, но не така забавни, а от онези, с които хората се гордеят. Кърт забеляза, че постоянно се държат за ръце. Дърк Пит поздрави всички за добре свършената работа и започна да изрежда щетите, баракуда, ултралеките самолети, пораженията по футболния стадион, юридическите проблеми с клуб Белия Раджа в Сингапур и нещо за някакъв липсващ леопард. «Дори не искам да знам защо плащаме за залавянето на някакъв леопард», каза Дърк. Кърт отвори уста, за да обясни, но замълча. Имаше ли смисъл? Полетът Сил-76 бе следващият в списъка, после изгубеният експрес за лунатици, както и международното почистване на петролния разлив от Ониск след атаката с торпедата. Когато приключи, Дърк се усмихна. «С годините научих няколко неща», каза той. «Едното от тях е, че вие си струвате парите. Ти и Джо сте като някоя от моите коли. Скъпи, вредни за околната среда и често причиняващи болки в гърба, но пък си струвате всяка стотинка. Веднага, щом се поуправи малко,
Кърт се свърза с Катерина и уреди да се срещнат на Санта Мария. След всичко случило се, американското и руското правителство се бяха споразумели, че откритото на борда на самолета Constellation принадлежи по право на руския народ. И двете страни се съгласиха, че ще е най-подходящо Кърт и Катерина да свършат работата по изваждането му. Катерина засия, когато го видя и го целуна силно и дълго, въпреки присъствието на малобройна публика. След няколко дни вече бяха в морето, на борда на лодка, заедно с представители на руското и американското правителство, които надзираваха изваждането. След едно подготвително гмуркане двамата слязоха долу, за да извадят стоманените съндъци. Използваха горелки, за да ги освободят от пода на самолета, и това напомни на Кърт за рискованото им бягство Джо. Той осъзна, че не биха оцелели, ако в останките на стария самолет нямаше бутилка с чист кислород. След като извадиха съндъците от самолета и ги прикрепиха към шамандури, които напълниха с кислород от бутилките си, Кърт се върна вътре и влезе в кабината. Посегна към металните плочици, които още висяха от скелета на пилота. Дръпна ги леко и изплува от самолета. Щом се озова на повърхността, той се качи на лодката. Катерина вече се опитваше да пререже ключалката на единия от съндъците. Ключалката се отчупи и падна на палубата, а Катерина отвори съндъка. Въпреки че бе добре запечатен, през годините в него се бяха просмукали наноси и вода. Първо видяха само тинеста вода, но Катерина потопи ръка и извади една огърлица от огромни бели перли. Остави я на палубата и пак бръкна внимателно. Този път извади обсипана с диаманти диадема. Представителят на руската историческа общност се изправи и пристъпи напред. Взе внимателно диадемата и се усмихна. Прелестно, каза впечатлен той. Почти невероятно, но вече е безспорно. Вдигна диадемата и добави. Тя е носена от Анастасия, дъщерята на цар Николай II. Снимана е с нея през 1915 година. Изчезнала е заедно с други бижута след революцията. Кърт погледна към него. Мислех, че съкровищата на царя са намерени. И да, и не, отвърна историкът. Съкровищата, за които знаехме, че са притежавали, бяха открити отдавна. Всъщност, много скъпоценности са били пришити към дрехите им, за да ги скрият от пазачите. Анастасия и сестрите й са били застреляни и намушкани, но не са умрели, защото под дрехите им е имало скъпоценни камъни, които са спрели куршумите. Предполагам, че въпросните скъпоценности са у вас, тогава откъде са се взели тези? Съкровището на царя е било така голямо, че всъщност никога не е описвано цялото, обясни мъжът. По политически причини се е настоявал, че съкровището е събрано и съхранявано в полза на народа. Руското правителство, което наследи съветското, продължи да поддържа тази заблуда, но много фотографии от онова време показват ценности, които така и не бяха открити. Смятаха се за изгубени. Кой би предположил, че и вашето, и моето правителство са били наясно, че те са тук? Кърт обмисли думите му. Не го притесняваше, че скъпоценностите се връщат в Русия, само се чудеше защо изобщо са напуснали Москва. И как са се озовали тук? Попита той. Аз мога да ви кажа това, чу се един несигурен глас. Кърт се обърна. Докато се бе гмуркал с Катерина, на борда бе дошъл още един човек. Кърт знаеше кой е и дори бе настоял да го открият и да му предложат да присъства. Сега пристъпи напред и стисна ръката му. Представям ви Хътсън Уолъс, каза той. Уолъс излезе бавно напред. Сигурно наближаваше 90 години, въпреки че все още приличаше на човек, който лесно може да те сложи на място. Носеше ярка червена хавайска риза, къси панталони, обувки с гумени подметки и чорапи до глезените. Той се вгледа в Катерина и се усмихна до уши. С моя помощник пилот взехме един тип от Сараево, каза той. Политически беглец на име Тарасов. Той е бил престъпник, обади се руснакът, който е откраднал скъпоценностите и ги е заровил, заедно с още трима войници. Точно така, съгласи се Уолъс. Престъпник за едни, борец за свобода за други. Както и да е, ние го измъкнахме оттам и го доведохме на Санта Мария, където трябваше да заредим и да прескочим локвата. Но започна буря и вашите агенти ни откриха. Той поклати тъжно глава. Тарасов беше прострелен в гърба. Моят помощник пилот, Чарли Симпкинс, също беше убит. Аз бях ранен, но успях да излетя.
Имаше буря, два двигателя отказаха, а аз бях загубил много кръв. Изгубих контрол над самолета и паднах в морето. И до днес не знам как съм излязъл. Знаеш ли, каза Кърт, отчасти заради тази история повярвах в цялата тази измама. Уолъс се засмя и лицето му се сбръчка. Онези дни подобни неща се случваха постоянно. Приборите замръзваха, датчиците също, не можеше да разбереш дали падаш или се издигаш. А защо са отказали двигателите? Попита Катерина. Аз самият не можех да разбера това. Поддържахме тези бебчета в идеално състояние. Но после се сетих. Цели три дни бе валял проливен дъжд. Заредихме самолета от техните приземни резервуари. Мисля, че сме засмукали доста вода, когато заредихме 2200 литра гориво в деня, преди да полетим. Лош късмет, ако питате мен. Кърт кимна, а Хътсън погледна към диадемата и огърлицата. От 60 години се чудя какво има в тези съндъци, каза той. Предполагам, че са пълни догоре. Катерина му се усмихна мило. Ще можете да ги видите в музея. Не, благодаря, отвърна старецът. Дойдох за нещо много по-ценно. Обърна се към Кърт. Успяхте ли да ги вземете? Кърт мръкна в джоба си и извади металните плочки, които бе взел от мъртвия пилот. Уолъс ги погледна с благоговение, сякаш бяха от чисто злато. Един флотски екип ще дойде утре, каза Кърт. Чарли ще бъде погребан в Арлингтън следващата седмица. И аз ще бъда там. Вие сте изгубили приятел тук, но в известен смисъл спасихте моя живот и живота на приятеля ми. И двамата ще дойдем на погребението. Дължим ви много повече. Много дълъг се оказа пътят му до дома, каза Уолъс. Кърт кимна, така беше. Ще се видим там, каза старецът. Усмихна се на Катерина, вирна нос пред руския експерт и се върна в лодката, с която беше дошъл. Отне му само миг да се качи на борда. Взе един венец и го пусна леко по водата. Три дни по-късно, когато приключиха с изваждането на съндъците и след като прекара 48 часа с Катерина, Кърт се върна в щатите. Катерина не искаше да го признае, но той имаше странното усещане, че се бе наслаждавала на ролята си на шпионин. Обещаха си да се видят отново някой ден и Кърт се зачуди дали срещата ще е внимателно планирана или просто случайно ще се озоват в епицентъра на нов международен скандал. Така или иначе очакваше я с нетърпение. Сега вървеше из офисите на НАМПТ, които бяха празни през уикенда. Джо му бе оставил съобщение да си върви у дома. Той последва съвета му и тръгна към своята лодка на река Потомак. Усети миризма на мариновани пържоли, които се печаха на скарата на палубата на собствената му яхта. Заобиколи към кърмата. Джо и Пол стояха на палубата над реката, а Гамей се бе излегнала в един шезлонг до тях. Пол като че ли бе поел управлението на барбекюто, на което съскаха 4 пържоли. Джо драскаше нещо на изтриващата се дъска. До него, въгъла на масата, имаше бутилка мерло, охладител за бира и някакви туристически брошури. Гамей прегърна Кърт и каза. Добре дошъл у дома. Вие нали знаете, че това е моят дом, а не общежитие, отбеляза той. Те се засмяха и Кърт прелисти брошурите, като отбеляза основната тема. Джо му подаде ледено студена бухемия, както му бе подал бирата от капитанските запаси на борда на Арго. Двамата трябва отпиеха вино. Какво става тук? Попита Кърт, имаше чувството, че се е озовал на тайно събиране. Планираме пътешествие, обяви Джо. Не прекарахме ли достатъчно време заедно? Пошегува се Кърт. Имаше чувството, че е с семейството си. Това ще е ваканция, каза Гамей. Няма да има гонитби, стрелби, нито експлозии. Нима. Кърт отпи от бирата. И къде ще ходим? Радвам се, че попита, каза Джо и тръгна към бялата дъска, на която бе написал три имена. Пред всяко имаше отметка. Вече гласувахме, каза Пол, но не сме взели решение. Значи аз съм решаващият глас, предположи Кърт. Точно така, обади се Джо. И не позволявай на факта, че нееднократно съм ти спасявал живота, да повлияе на избора ти. Кърт се приближи към дъската, като го изгледа накриво. Или пък факта, че не веднъж си ми създавал проблеми. Огледа предложенията. 8-дневно сафари с камили в Марокко, прочете той първото. До него бе изписано името на Пол. Язди ли си Камила, Пол? Не съм, но... 8 минути може и да е забавно, но 8 дни. Кърт поклати глава. Пол изглеждаше засегнат.
Гама и Джо се усмихваха. Поход в долината на смъртта, прочете Кърт следващия ред. Изборът на Гамей. Погледна я и попита, долината на смъртта. Там не е ли малко неприветливо? Стига де, красиво е. Не се съгласи Гамей. Да. Каза Джо и вдигна ръце, като победител. Не бързай, партньоре, изгледа го косо Кърт. Не съм сигурен, че пустинята Гоби е туристическа дестинация. Напротив, видях реклама. Дори имат слоган, да отидем в Гоби. Кърт се засмя. Трябва още малко да поработят върху слогана. Там е сухо, отбеляза Джо. Няма никакъв начин да се удавим, да замръзнем или да си съсипе най-хубавата Риза Армани. Кърт се засмя отново, защото си представи Джо с Риза Армани насред пустинята. Въздъхна, предполагаше, че не са напълно сериозни, но пък имаше едно слънчево и сухо място, където винаги бе искал да иде. Аз гласувам за австралийската пустош, каза той. Улуру, ръждясващи кокошарници и австралийска бира. Тримата го погледнаха смаяни. Ръждясващи кокошарници ли? Попита Гамей и настана пълна какофония от протести и обяснения защо Австралия няма да свърши работа. Когато приключиха, Пол обърна пържолите, а Кърт допи бирата си. Добре, каза Пол. Да опитаме отново. Джой стри дъската и написа най-отгоре, рунд 2. Междувременно Кърт седна на другия шезлонг, взе си втора бира и се загледа в спокойните води на реката. Започнаха номинациите. Бяха излъчвани още топли и сухи кандидати, а Кърт не можа да сдържи усмивката си. Имаше чувството, че няма да приключат скоро. И докато седеше там в компанията на приятелите си и попиваше слънчевите лъчи, той се надяваше нещата наистина да се проточат. Всъщност, в момента не можеше да си представи къде друга де би искал да бъде.